Князът запита направо и малко сърдито Лебедев какво мисли за сегашното състояние на генерала и защо той е толкова неспокоен. Той му разправи с няколко думи разигралата се преди малко сцена. Всеки си има свои грижи, княже, особено в нашия странен и неспокоен век. Така е, доста сухо отговори Лебедев и млъкна обиден, свит на човек, когато са измамили жестоко в очакванията му. Каква философия? усмихна се князът. Философията би била нужна, много нужна в нашия век от практична гледна точка, но я е пренебрегват. Това е то. Колкото до мене, многоуважаеми княже, макар че вие ми оказахте доверието си в един случай, който ви е известен, но само до някъде и в кръга на обстоятелствата, тясно свързани с този случай. Аз го разбирам и ни най-малко не се оплаквам. Лебедев, вие май ми се сърдите за нещо. Никак, ни най-малко, многоуважаеми и пресветли княже, ни най-малко, извика възторжено Лебедев и сложи ръка на сърцето си. Напротив, тък му сега разбрах, че нито с положението си в обществото, нито с умственото ми и душевно развитие, нито с натрупаните ми богатства, нито с досегашното ми поведение, нито с знанията. С нищо не заслужавам да бъда почетен от вашето високо доверие, на което се надявах. И ако мога да ви служа, то ще бъде само като роб или наемник, не другояче. Аз не се сърдя, но ми е мъчно. Хайде, моля ви се, Лукиен Тимофейч. Не другояче, така е и сега, така е и в сегашния случай, тъй като сърцето и мисълта ми неотстъпно ви следват, аз си казвах, срещайки ви. Аз не съм достоен за приятелски излияния, но в качеството си на хазаин може би ще мога да получа в съответния момент. И към предвижданата дата, така да се каже, предписание или поне някое съобщение предвид известни предстоящи и очаквани промени. Произнасени тези думи, Лебедев просто беше впил пронизващите си очички в княза, който го гледаше изненадан. Той още не бе загубил надежда да задоволи любопитството си. Абсолютно нищо не разбирам. Извика князът почти разгневен и Вие сте най-ужасният интригант. Избухна той изведнъж в най-искрен смях. В един миг се разсмя и лебедев, и по му поглед личеше, че надеждите му се бяха прояснили и дори отвоили. «И знаете ли какво ще ви кажа, Локиан Тимофеич? Само не ми се сърдете. Аз се очудвам на вашата наивност. И то не е само на вашата. Вие с такава наивност очаквате нещо от мене. И то тък му сега, в този момент, че на мене ми е дори съвестно и срамно от вас», задето нямам с какво да ви задоволя, а лакълна ви се, че няма абсолютно нищо, можете ли да си представите? Князът пак се засмя. Лебедев стана сериозен. Наистина неговото любопитство стигаше понякога до голяма наивност и нахалство. Но в същото време той беше доста хитър и лукав, а в някои случаи дори твърде коварно потаен. С непрекъснатите си отблъсквания князът почти го беше направил свой враг но той го отблъскваше не защото го презираше, а защото любопитството на Лебедев докосваше една деликатна тема. На някои свои мечти князът гледаше още преди няколко дни като на престъпление, а Лукиан Тимофейч, като смяташе, че отказът на княза говори само за лично отвращение и недоверие към него, отиваше си с огорчено сърце и ревнуваше от княза не само Коля и Келер а и собствената си дъщеря Вера Лукияновна. В този момент дори той имаше може би искреното желание да съобщи на княза една крайно интересна за него новина, но се затвори в мрачно мълчание и не му каза нищо. С какво мога всъщност да ви услужа, многоуважаеми княже, тъй като все пак сега вие ме повикахте каза най-после той след известно мълчание. Князът, който също се бе замислил за минутка, Трепна. Да, ето какво, аз исках всъщност да поговорим за генерала и за тази кражба, за която ми бяхте казали. Каква кражба? И таз хубава, като че не ме разбирате. Боже мой, Лукиан Тимофейч, какви комедии разигравате постоянно? Аз говоря за парите, за парите, за 400-те рубли, които бяхте загубили оня ден с портфейла си и за които дойдохте да ми разправите тук сутринта, преди да заминете за Петербург. Разбрахте ли най-сетне? Аха, вие говорите за онези 400 рубли, каза с провлечен тон Лебедев, сякаш едва сега се досети. Благодаря ви, княже, за искрения интерес, който проявявате. Това много ме ласкае, но аз ги намерих и то отдавна вече. Намерихте ги, о, слава Богу! Това ваше възклицание е много благородно, защото 400 рубли не са малко нещо за един нещастник който изкарва с голяма мъка прехраната си и има многобройно семейство от сирачета. Но аз не говоря за това. Разбира се, радвам се, че сте ги намерили. Побърза да се поправи князът. Но как ги намерихте? По най-прост начин намери ги под стола, на който бе окачен жакетът ми, така че явно портфейлът се е изплъзнал от джоба на пода. Как под стола? Не е възможно, нали бяхте ми казали, че сте търсили по всички кътчета? как не сте ги видели на най-личното място? Вярно е, че гледах. Спомням си много, много добре, че гледах. На четири крака пълзях и като не вярвах на собствените си очи, отдръпнах стола и опипвах на това място с ръце. Видях, че няма нищо, празно и гладко място, е една като дланта ми, но все пак продължих да опипвам. Такива колебания винаги изпитва човек, когато му се иска много да намери нещо. При значителни и печални загуби. Вижда, че няма нищо на мястото, дето търси, но все пак поглежда там по 15 пъти. Да кажем, че е така. Но как е могло да стане? Все още не разбирам. Мънкаше объркано князът. Преди казвахте, че там нямало нищо, че сте търсили на това място. А сега пък изведнъж се намерили. Да. А сега изведнъж се намериха. Князът погледна очудено Лебедев. А генералът? Попита изведнъж той. Тоест, какво генералът престори се, че не разбира пак Лебедев. Ах, Боже мой, питам ви какво каза генералът, когато намерихте портфейла си под стола. Нали преди това заедно бяхте търсили, по-рано заедно търсихме. Но този път, да си призная, аз не му казах нищо и предпочетох също така да не му съобщавам, че съм намерил вече портфейла сам. Но, защо това? А парите всичките ли бяха? Аз отворих портфейла. Всичките пари бяха там, не липсваше нито една рубла. Можехте поне да дойдете да ми кажете, забеляза замислено князът. Страх ме беше да не ви безпокоя, княже, при вашите лични грижи, които са извънредно големи, може би, ако мога така да се изразя. Освен това, аз самият се престорих, че уж нищо не съм намерил. След като отворих портфейла и проверих съдържанието му, аз го затворих и го сложих пак под стола. Защо? Ами така, любопитен бях да видя какво ще стане след това, каза Лебедев, като се кискаше и потриваше ръце. Значи, от два дни той е сега там под стола. О, не, остана само 24 часа. Да ви кажа ли, моето желание беше до някъде и генералът също да го намери. Защото, казвах си, ако най-после аз го намерих, защо и генералът да не забележи един предмет, който така да се каже, боде в очите ти, стърчи под стола. Няколко пъти аз вдигах стола и го местех, така че портфейлът вече съвсем личеше. Ала генералът не забелязваше нищо. Това трая цяло денонощие. Изглежда, че е станал много разсеян, не може да го разбере човек. Приказва, разправя истории, смее се, киска се и току, изведнъж избухва в силен гняв срещу мене, не знам по каква причина. Тръгнахме най-после да излизаме от стаята, а аз нарочно оставих вратата отворена. Той се поколеба един момент, отвори уста да каже нещо, навярно се оплаши, дето е оставен така един портфейл с толкова пари, но изведнъж ужасно се разсърди и не каза нито дума. Не изминахме и две крачки по улицата, той ме остави и тръгна в друга посока. Намерихме се едва вечерта в кръчмата. Ала най-сетне, вие взехте все пак портфейла изпод стола. Не още същата нощ, той изчезна от това място. И къде е сега? Ето тук, засмя се изведнъж Лебедев, като се изправи целият и загледа весело княза, намери се неочаквано тук, в полата на собствения ми жакет. Ето, ако искате сам да се уверите, пипнете. Наистина в лявата пола на жакета, точно отпред на лично място, се беше образувала като че цяла турбичка и по пипането можеше веднага да се досети човек – че там има кожен портфейл, който през късан джоб се е изтърсил под хастара. Извадих го, за да проверя. Всичките пари бяха там. Пак го пуснах на същото място и така го носи от вчера сутринта в полата, удряме дори по краката. А вие се преструвате, че не го забелязвате. Не го забелязвам, ами хе-хе. И представете си, многоуважаеми княже, макар че темата е недостойна да привлече вашето специално внимание джобовете ми са били винаги здрави. А сега изведнъж за една нощ такава дупка. Почнах да я разглеждам по-внимателно, като че ли са разрязали плата с нощче. Просто за невярване, нали? А, генералът, целият ден ми се сърди, и вчера, и днес. Ужасно е недоволен. То веселието и виното го правят прекалено любезен, то е сантиментален до сълзи, то изведнъж така се разсърди, че ме хваща дори страх, Бога ми. Все пак, княже, аз не съм военен. Седим вчера в кръчмата, а случайно полата на жакета ми се издула на показ като същинска гърбица. Той поглежда крадешком, сърди се. Отдавна вече не ме гледа в очите, освен когато е много пиян или се разчувствува. Вчера обаче един-два пъти така ме погледна, че просто тръпки ме полазиха по гърба. Впрочем, аз имам намерение да намеря от репортфела – а до тогава ще се позабавлявам още с него тази вечер. Но защо така го измъчвате? Извика князът. Не го мъча, княже, не го мъча. С жар отвърна Лебедев. Аз го обичам искрено и го уважавам. А сега, ако щете, вярвайте, ако щете, не дейте, станал ми е още по-скъп. Почнах да го ценя още повече. Лебедев каза всичко това толкова сериозно и искрено, че князът дори възнегодува. Обичате го, а го мъчите по такъв начин. Ами, моля ви с това само, дето е сложил изгубената вещ на показ от начало под стола, а след това в жакета, с това само той направо ви дава доказателство, че не иска да хитрува с вас, а чистосърдечно ви моли за прошка. Чувате ли, моли ви за прошка, надява се значи, на деликатността на вашите чувства, вярва в приятелството ви към него. А вие довеждате до такова унижение един така честен човек. О, много честен, княже, много честен, поде лебеде в сблеснали очи. И само вие, преблагородни княже, бяхте способен да произнесете една толкова справедлива дума. Тъкмо за това съм ви предан до обожание, макар и да съм прогнил от разни пороци. Решено, намирам портфейла си още сега, в този момент, а не утре, ето изваждам го пред вашите очи. Ето го ето и парите са на лице всичките. Вземете ги, преблагородни княже, вземете ги и ги пазете до утре. Утре или в други ден ще си ги взема. А знаете ли, княже, че тези пари сигурно са лежали първата нощ след загубването им под някой камък в градинката ми. Как мислите вие? Внимавайте, не му казвайте направо в очите, че сте намерили портфейла. Оставете го да види чисто и просто, че няма вече нищо в полата на дрехата ви. Той ще разбере. Така ли? Не е ли по-добре да му кажа, че съм го намерил и да се преструвам, че до сега нищо не съм забелязал? Не, замисли се князът. Не, сега вече е късно. Така е по-опасно. Наистина по-добре не казвайте нищо. Бъдете любезен с него, но без много-много преструвки и. И, вие знаете. Знам, княже, знам. Тоест, знам, че сигурно няма да направя нищо, защото за тая работа човек трябва да има сърце като вашето. А и той самият е раздразнителен и натрапчив. Държи се сега с мене понякога твърде от високо. Тухленчи и ме прегръща, то изведнъж почне да ме унижава и да ми се надсмива презрително. В един такъв момент ще взема нарочно да му пъхна под носа полата на жакета ми. Хе-хе, довиждане, княже, виждам, че ви задържам и смущавам, така да се каже, най-интересните ви чувства. Но за Бога пазете тайна както по-рано. Стихи стъпки, стихи стъпки. Но макар, че въпросът бе уреден, князът остана може би по-огрижен от преди. Той чакаше с нетърпение утрешната си среща с генерала. Четвърто римско, срещата бе определена между 11 и 12 часа, но князът закъсня поради едно съвсем непредвиждано обстоятелство. Когато се върна в къщи, завари генерала, който го чакаше. От пръв поглед забеляза, че той беше недоволен, може би тъкмо задето е бил принуден да чака. Князът се извини и побърза да седне, но някак особено плахо, като че гостенинат му беше от порцелан. И той се боеше всеки момент да не го струши. До сега той никога не беше изпитвал страх в присъствието на генерала а и подобна мисъл никога не му бе идвала на ум. Скоро князът забеляза, че има пред себе си съвсем различен човек от вчерашния. Смущението и разсеяността бяха сторили място на някаква необикновена сдържаност. Човек би рекал, че той бе взел някакво безвъзвратно решение. Спокойствието му беше, впрочем, повече външно, отколкото истинско. Във всеки случай държането му беше благородно и непринудено, Макар и с сянка на сдържано достоинство. В началото дори той заприказва на княза с известна снисходителност, точно както говорят понякога някои горди хора, в чийто тон на благородство и непринуденост проличава, че са оскърбени несправедливо. Той говореше любезно, но с известна горчивина в гласа си. Ето списанието, което взех от вас тези дни. Кимна той важно към масата, дето го бе сложил. Благодаря. Ах, да, прочетохте ли тази статия, генерале? Харесва ли ви? Интересна, нали? Каза князът, зарадван, че може да почне един по-страничен разговор. Интересна, може би, но не скопусно написана и, разбира се, глупава. А може да е и от край до край лъжа. Генералът говореше с самоувереност, като дори малко провлачваше думите си. Да, но това е един толкова наивен разказ. Авторът е стар войник – който е бил свидетел на пребиваването на французите в Москва, звезда. Някои места са прелестни. Впрочем, всякакви записки на очевидци имат голяма цена, който и да е авторът им. Нали? Звезда. Авторът е един стар войник, който е бил свидетел на пребиваването на французите в Москва. Както се вижда от по-нататъчните думи на генерала, статията, която князът е дал на генерала да я прочете, е била напечатана в архив. Тоест в списанието Руски архив. Достоевски има предвид, вероятно, статията Московски новодевичи манастир през 1812 г. Разказ на очевидец, държавния служител Семен Климич, Руски архив 1864, номер 4, страница 416-434. Да бях на мястото на редактора, нямаше да го напечатам. Колкото до записки на очевидци въобще, склонни сме по-скоро да вярваме на грубия, но забавен лъжец, отколкото на един достоен и заслужил човек. Аз знам някои записки за 12-та година, които, княже, аз реших, напускам тази къща, къщата на господин Лебедев. Генералът погледна много значително княза. Вие си имате жилище в Павловск у, у вашата дъщеря, каза князът, като не знаеше какво да каже. Той си спомни, че генералът бе дошъл да иска съвет по един важен въпрос, от който зависи съдбата му. У моята жена. С други думи, у дома и в къщата на моята дъщеря. Извинете аз, аз напускам къщата на Лебедев, скъпи княже, защото скъсах с този човек. Скъсах с нощи, съжалявайки, че не съм го направил по-рано. Аз изисквам уважение, княже, и желая да ми го засвидетелствуват дори онези, на които дарявам – така да се каже, сърцето си. Княже, аз често дарявам сърцето си и почти винаги бивам излъган. Този човек не беше достоен за моят подарък. Той е доста объркан, сдържано забеляза князът. И има някои черти, но между всичко това се забелязва сърце, хитър, а понякога и забавен ум. Изтънчените изрази и почтителният тон явно поласкаха генерала макар че от време на време все още личеше в погледа му известна недоверчивост. Ала латонът на княза беше толкова естествен и искрен, че не можеше да има никакво съмнение. Той има и хубави качества, поде генералът. И аз пръв му ги признах, като нас малко не подарих приятелството си на този индивид. Но аз не се нуждая нито от неговия дом, нито от гостоприемството му, защото си имам собствено семейство. Пороците си не оправдавам. Аз съм невъздържан. Пиех с него вино и сега може би си плащам за това. Но Мигър, само за пиенето, извинете, княже, грубата откровеност на един раздразнен човек. Само за пиенето се привързах към него. Аз бях пленен тъкмо от качествата му, за които споменахте вие. Ала всичко си има граница, дори и качествата. И когато той изведнъж има дързостта да твърди пред мене, че в 12-та година, още като дете, загубил левия си крак, и го погребал в Ваганковското гробище в Москва, това вече минава всяка мярка и е проява на неуважение и нахалство. Може би това е било само шега, за да се посмеете весело. Разбирам. Невинната шега, измислена, за да се посмее човек весело, дори да е груба, не оскърбява човешкото сърце. Някои лъжат пък, ако искате само от приятелство, за да бъдат приятни на събеседника си. Но ако личи, че има неуважение, ако тъкмо с това неуважение искат да ви покажат, може би, че сте им дошли до гуша, тогава на благородния човек остава само да обърне гръб и да скъса, за да постави оскърбителя на мястото му. При тези думи генералът дори се изчерви, но Лебедев не е могъл да бъде в 12-та година в Москва. Той е твърде млад за това. Смешно е. Това първо. Но да речем, че по това време е бил вече роден. Ала как може да твърди в очите ми, че един френски стрелец насочил срещу него топа и му откъснал крака е и тъй, само за развлечение, че той прибрал този крак и го занесал у дома си, после го погребал в Ваганковското гробище и казва, че поставил над него паметник с надпис от едната страна. Тук е погребан кракът на колежкия секретар Лебедев, а от другата почивай, мили прах, до радостното утро, звезда, и че най-после му прави всяка година панихида, което е вече богохулство. И по този случай всяка година отива в Москва. А за доказателство ме кани да го придружа в Москва, за да ми покаже гроба и даже в Кремъл същия оня френски топ, паднал в плен. Уверяваме, че бил 11-тият предмет, като се почне от вратата, френски фалконет, звезда-звезда от стара система. Звезда, почивай, мили прах, до радостното утро, Една от епитафиите на На М. Карамзин. 1792. Пожеланието на М. М. И Ф. М. Достоевски през 1837 година, тези думи са били издълбани върху надгробния камък, поставен на гроба на майка им, воспоминания а. М. Достоевско Л. 1930, страница 80. Звезда, звезда Фалконет старинно малко артилерийско оръдие, което стреля с уловни снаряди, а пък като гледаш, и двата му крака цели. Засмя се князът. Уверявам ви, че това е невинна шега. Не се сърдете. Но позволете ми и аз да разбирам. А пък дето и двата му крака на глед са цели, това е още, да речем, не съвсем невероятно. Той уверява, че има изкуствен крак, доставен от Черносвитов, Ах, да, казват, че с такъв крак може и да се танцува. Положително го знам, когато изнамери своя изкуствен крак, Черносвитов най-напред дотича при мене да ми го покаже. Но такъв крак бе изнамерен много по-късно. А освен това Лебедев твърди, че дори покойната му жена не е знаела в продължение на целия им брачен живот, че той имал дървен крак. Когато му забелязах, че цялата тази история е глупава, той ми възрази щом ти си бил в 12-та година, придворен паш на Наполеон, позволи и на мене да съм погребал крака си във Ваганковското гробище, но нима вие, започна князът и смутено спря. Генералът погледна княза решително от високо и едва ли неподигравателно. подигравателно. Доизкажете се, княже, особено плавно провлече той. Доискажете се. Аз съм снисходителен. Кажете всичко. Признайте си, Смешно ви се вижда дори да гледате пред себе си човек, изпаднал до такава степен на унижение и безполезност, и в същото време да слушате, че този човек е бил личен свидетел на велики събития. Той още ли не ви е казал, някоя и друга клюка? Не. Нищо не съм чул от Лебедев, ако говорите за него. Хеме, аз мислех обратното. Всъщност и нашият разговор вчера започна все по повод на тази странна статия в архив. Аз забелязах, че е глупава и тъй като съм бил личен свидетел, вие се усмихвате, княже, гледате ме в лицето. Не, не, аз. Аз съм младолик на вид, каза провлечено генералът. Но съм малко по-стар, отколкото изглеждам всъщност. В 12-та година бях на 10 или 11 години. И аз сам не си знам точно годините. В служебния списък са намалени, а и самият аз имах слабостта да ги намалявам през целия си живот. Уверявам ви, генерале, че не виждам нищо странно в това, че сте били в 12-та година в Москва и, естествено, можете да имате спомени за разправене, тъй както всички, които са живели в оная епоха. Един от нашите автобиографи, Звезда, започва книгата си тъкмо с това, че в 12-та година е бил кърмач и френските войници са го хранили с хляб в Москва. Звезда е един от нашите автобиографи, Става дума за А и Херцен. Виж, бъйло и думай, т първо римско ГЛ1, Собр Соч в 30 Томах, Т8 римско Ист. Ансессере М 1956, страница 17. Ето, виждате ли, забеляза снисходително генералът. Моят случай, разбира се, без да има нищо изключително, все пак не е от обикновените. Много често истината изглежда невероятна. Придворен паш. Странно звучи наистина, ала приключението на едно 10 годишно дете се обяснява може би тъкмо с възрастта му. То не би ми се случило на 15 години, сигурно не, защото на тази възраст аз нямаше да избягам от нашата дървена къща в Стара Басмания в деня, когато Наполеон влязал в Москва. Нямаше да избягам от майка ми, която закъсня да напусне Москва и трепереше от страх на 15 години и аз щях да се оплаша, а на 10 не се страхувах от нищо и се проврях през тълпата чак до входа на двореца в момента, когато Наполеон слизаше от коня. Наистина много право забелязахте, че тъкмо на 10 години можеш да се покажеш безстрашен. Съгласи се князът, като се стесняваше и измъчваше от мисълта, че ей сега ще се изчерви. Наистина и всичко стана така просто и естествено, както може да се случи само в живота. Ако един романист се бе заловил да опише това приключение, то щеше да гъмжи от измислици и невероятности. О, така е, извика князът. Тази мисъл и мене ме е поразявала. И то не отдавна. Аз знам една истинска история за убийство зарад един часовник. Сега вече и вестниците пишат за нея звезда, ако това престъпление бе измислено от писател, познавачите на народния живот... И критиците веднага щяха да викнат, че е невероятно. Но прочетете ли го във вестниците като свършен факт, чувствувате, че тъкмо тези факти хвърлят светлина върху руската действителност. Много добре сте забелязали това, генерале. С жар завърши князът, като страшно се зарадва, че можа да избегне изчервяването. Звезда Аз знам една история за убийство, зарад един часовник, сега вече и вестниците пишат за нея. Виж бел към страница 237, нали? Нали? Извика генералът и очите му дори светнаха от удоволствие. Едно хлапе, едно дете, което не схваща опасността, се провира през тълпата, за да види блясъка, униформите, свитата и най-после великия човек, за когото са му говорили толкова много. Защото тогава, няколко години поред, всички приказваха само за него. Светът беше изпълнен с това име. Закърмен бях с него, така да се каже, както с млякото на майка си. Наполеон минава на две крачки от мене и неочаквано лавя моя поглед. Аз бях в костюм на господарско дете, хубаво ме обличаха. Само аз бях облечен така сред тази тълпа, съгласете се. Без съмнение, сигурно това го е смайло и му е доказало, че не всички са заминали и че в Москва са останали и дворяни с децата си. Именно, именно. Той искаше да привлече болярите. Когато хвърли към мене орловия си поглед, сигурно в отговор очите ми са блеснали. Вуолоан гар он биен вейл. Кои астейт тън пирей? Звезда, аз веднага му отговорих. Почти задъхан от вълнение. Генерал, умрял на бойното поле за своята родина. Лафилс, ди ън боил ди ън брейв пардесус ламарч. Джей, ейм лес боярц. М. А. И место Петит. Звезда-звезда на този бърз въпрос аз отговорих също така бързо. Руското сърце е способно да познае великия човек дори във врага на своята родина. Право да си кажа, не си спомням дали буквално така се изразих. Аз бях дете, но смисълът на думите ми е бил сигурно тоя. Наполеон беше поразен, той помисли и каза на хората от свитата си: Харесва ми гордостта на това дете но ако всички руси мислят като него, тогава. Той не се доизказа и влезе в двореца. Аз веднага се смесих с свитата и припнах след него. Хората от свитата вече ми правеха път и ме смятаха за фаворит. Но всичко това трая само един миг. Спомням си само, че когато влезе в първата зала, императорът се спря изведнъж пред портрета на императрица Екатерина, дълго го гледа замислен и най-после каза. Това е била велика жена – и отмина. След два дни всички вече ме знаеха в двореца и в Кремъл и ми казваха «Лапетит Боярд». Ходех си вкъщи само за нощуване. Домашните ми нас малко не се побъркаха. След още два дни почина придворният паш на Наполеон, барон Дю Базанкур, звезда, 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 съсипан от похода. Наполеон си спомнил за мене. Дойдоха да ме вземат и да ме заведат без никакво обяснение, премериха ми униформата на покойния – момче на 12 години. И когато вече ме отведоха така облечен при императора и той ми кимна с глава, казаха ми, че съм удостоен с благоволението да бъда назначен за придворен паш на Негово Величество. Аз се зарадвах, защото от дълго време вече изпитвах горещи симпатии към него. И освен това, ще се съгласите, блестящата униформа значи много нещо за едно дете. Аз носех тъмно-зелен фрак с дълги и тесни поли златни копчета, червени кожени обшивки на ръкавите с златни галони, висока, права, открита яка, везана с злато, галони и пополите, бели опнати панталони от еленова кожа, бяла копринена жилетка, копринени чорапи, обуща стоки. А когато императорът се разхождаше на кон, и аз участвувах в свитата, носех високи бутуши. Макар, че положението не беше блестящо и се предчувствуваха вече огромни бедствия, Етикетът се спазваше доколкото бе възможно и дори толкова по-точно, колкото по-силно се предчувствуваха тези бедствия. Звезда, какво събудено момче? Кой е твоят баща? Звезда, звезда син на боляр и при това храбър. Аз обичам болярите. Ти обичаш ли ме, момченце? Звезда, звезда, звезда Базанкур Жан Батист, Барон. 1767-1830. Френски генерал. Участник в походите на Наполеон Първо Римско? Да, сигурно, избърбори князът почти съвсем смотен. Вашите записки биха били извънредно интересни. Генералът разбира се, разправяше неща, които до вчера бе разправил на Лебедев и това ги разказваше плавно, но сега пак погледна недоверчиво княза. Моите записки, каза той с удвоена гордост. Вие ми говорите да напиша записките си това не би ме съблазнило, княже. Ако искате да знаете, те са вече написани, но аз ги държа под ключ. Нека ги обнародват, когато затрупат с пръст очите ми, тогава без съмнение те ще бъдат преведени и на други езици, не заради литературната им стойност. О, не, а зарад важността на огромните събития, на които аз бях, макар и дете, очевидец, нещо повече. Благодарение на това, че бях дете аз можах да проникна в най-интимната, така да се каже, спалня на великия човек. Нощем слушах стенанията на този великан в нещастието. Той нямаше основание да се срамува от своите стенания и сълзи пред едно дете, макар че аз вече разбирах, че причина за неговите страдания беше мълчанието на император Александър. Наистина той му е писал писма с предложение за мир, намекна плахо князът. Всъщност, ние не знаем какви предложения са съдържали неговите писма, но той пишеше всеки ден, всеки час, писмо след писмо. Ужасно се вълнуваше. Една нощ, когато бяхме сами, аз се спуснах със сълзи на очи към него. О, колко го обичах! Поискайте, поискайте прошка от император Александър, извиках му аз. Ясно, че аз трябваше да му кажа. Сключете мир с император Александър. Но нали бях дете, Изразих наивно мисълта си. О, дете мое, отговори той, като ходеше насам-натам и стаята. О, дете мое, той като че ли забравяше тогава, че съм на 10 години и дори му правеше удоволствие да приказва с мене. О, дете мое, аз съм готов да целувам краката на император Александър, но за това пък вечно ще мразя Пруския крал и Австрийския император и най-после. Ти не разбираш нищо от политика. Спомни си, сякаш изведнъж с кого говори и млъкна, но дълго време още от очите му изкачаха искри. Ех, ако опиша всички тези събития, а аз съм бил свидетел и на най-велики събития. И ги издам сега, тъй като почнат всички тези критици, всички тези литературни славолюбия, всички тези зависти, пристрастия и О, не, покорно благодаря. Колкото до пристрастията, вие, разбира се, право забелязахте, и аз съм съгласен с вас. Отговори спокойно князът, след като помисли един миг. Ето аз прочетох наскоро книгата на Шарас за битката при Ватерло звезда. Книгата, разбира се, е сериозна и специалистите твърдят, че е написана с голямо познаване на въпроса. Ала на всяка страница личи радостта от унижението на Наполеон и изглежда, че Штарас би бил извънредно щастлив, ако можеше да отрече на Наполеон всякакъв признак на талант, дори в другите битки. А това вече не е хубаво за едно толкова сериозно съчинение, защото показва дух на пристрастие. Много ли бяхте заети тогава със службата си при императора? Звезда. Книгата на Шарас за битката при Ватерло. Шарас Жан Батист Адолф 1810-1865. Френски либерално-буржуазен политик и военен историк. Неговата антибонапартистка книга. Хистоире Ди Лоцам Пагне Ди 5815. Уотърло. Парла Леотенанцуло Нелц Харас. История на похода от 1815 година. Ватерло. 1858. 4 ист. 1863. Била прочетена от Достоевски през 1867 година в Баден и се е намирала в библиотеката му Дневник А. Г. Достоевской, 1867 година. М. 1823, страница 214. Генералът беше във възторг. Забележката на княза със своята сериозност и искреност разсея и последните му съмнения. Шарас, о, и аз бях възмутен, и му писах още тогава, но, всъщност, не си спомням сега. Питате ме дали съм бил заед в службата си. О, не! Назначиха ме за придворен паш – но още тогава аз не го смятах за сериозно. Освен това, Наполеон много скоро загуби всяка надежда за сближение с русите и естествено щеше да забрави и мене, като си има предвид, че ме беше привлякал при себе си поради политически съображения, ако, ако лично не беше ме обикнал, смело мога да го кажа сега. Колкото до мене, сърцето ме тегляше към него. Не бяха взискателни за службата ми. Трябваше да се явявам от време на време в двореца и да придружавам императора в разходките му на кон. Това беше всичко. Аз яздех доста добре. Той излизаше на разходка преди обед. Свитата му се състоеше обикновено от Даву Звезда, от мене, от Мамелюка Ростан, Звезда-Звезда. Звезда Даво Луи, 1770-1823. Маршал и военен министр на Наполеон 1, Звезда-Звезда. Мамелюкът Рустан, 1780-1845, любимец и телохранител на Наполеон I римско, Констан промълви почти машинално князът. Не, Констан не беше тогава. Той бе отпътувал тогава да занесе писмо на императрица Жозефина. Но вместо него имаше два адютанти, няколко полски улани. Това беше цялата му свита, освен генералите и маршалите, разбира се, които Наполеон водеше със себе си за да проучва местността, разположението на войските и за да се съветва. Доколкото си спомням сега, най-често биваше при него Даво. Грамаден, пълен, хладнокръвен човек с очила и с странен поглед. С него най-често се съветваше императорът. Ценеше мислите му. Спомням си, веднъж се съвещаваха няколко дни. Даво идваше и сутрин, и вечер често дори се препираха. Най-после Наполеон почна като че ли да отстъпва. Те бяха двамата в кабинета. Аз бях третият, но те почти не ме забелязваха. Изведнъж погледът на Наполеон пада случайно върху мене. Странна мисъл се мярва в очите му. Дете, казва ми той изведнъж. Как мислиш ти? Ако приема православната вяра и освободя вашите роби, ще тръгнат ли русите подир мене или не? Никога, извиках аз възмутен. Наполеон беше смаян. В блесналите от патриотизъм очи на това дете, каза той, аз прочетох мнението на целия руски народ. Достатъчно даво. Всичко това са фантазии. Изложете ми другия си проект. Да, но и в този проект е имало велика идея, каза князът, явно заинтересуван. Значи, вие приписвате този проект на Даво, поне бяха го начертали заедно. Разбира се, идеята беше на Наполеон, идея на Орел, но и в другия проект също имаше идея. Това беше прочутият Цонсил Долайан, звезда както сам Наполеон наричаше този проект на Даво. Той се състоеше в това да се затворят в Кремъл с цялата войска, да построят бараки, да се окупаят в укрепления, да разположат топовете, да убият по възможност повече коне и да насолят месото им. Да намерят и да заграбят колкото се може повече храни, и да презимуват до пролета, а за пролетили се да си пробият път през русите. Този план увлече силно Наполеон. Ние обикаляхме на коне, всеки ден стените на Кремъл, той посочваше къде трябва да се събаря, къде да се строи, къде да бъде този люнет, къде онзи равелин, къде да има редици от блок хаоси. Поглед, бързина, удар. Всичко беше най-после установено. Даво настояваше за окончателно решение. Пак се съвещаваха двамата, а аз бях третият. Пак Наполеон ходеше из стаята с кръстени ръце. Не можех да откъсна очи от лицето му, сърцето ми биеше. Отивам, каза Даво. Къде? попита Наполеон. Да солим коне, отговори Даво. Наполеон трепна, решаваше се съдбата му. Дете, каза ми той изведнъж. Какво мислиш за нашия проект? Разбира се, той ме попита така, както понякога човек с много голям ум в последния миг взема решението си с Ези или Тура. Вместо да отговоря на Наполеон, аз се обръщам към Даво и му казвам сякаш в някакво вдъхновение. Я си вървете по-бързо в родината, генерале. Проектът пропадна. Даво вдигна рамене и на излизане каза шепнешком. В. Ил Девиент с Звезда-звезда, а на другия ден бе издадена заповед за отстъпление звезда съвет на лъва. Звезда, звезда, той стана суеверен. Всичко това е извънредно интересно, каза князът с много тих глас. Ако всичко е било точно тъй, т.е. искам да кажа. Побърза да се поправи той. О, княже, извика генералът, толкова силно опиянен от собствения си разказ, че може би не беше вече способен да спре дори пред най-голямата непредпазливост. Вие казвате, ако всичко е било точно тъй, но то беше повече в действителност, уверявам ви много повече. Всичко това са само нищожни политически факти. Но аз ви повтарям, че бях свидетел на нощните сълзи и стенания на този велик човек. А това вече никой освен мене не е видял. Вярно, че към края той вече не плачеше, изплакал си беше сълзите, а само стенеше от време на време. Лицето му все повече и повече се забулваше сякаш в мрак като че ли вечността простираше вече над него мрачното си крило. Понякога нощем прекарвахме по цели часове сами в мълчание. Мамелюкът Ростан хърка в съседната стая. Страшно дълбоко спеше този човек. Затова пък е верен на мене и на династията ми, казваше за него Наполеон. Веднъж ми беше много мъчно и внезапно той забеляза сълзите в очите ми. Погледна ме нежно. Ти ме съжаляваш, извика той. Само ти, дете, а може би ще ме съжали и друго едно момче, моят син, Ларой Ди Роум, звезда. Всички други ме мразят, а дойде ли нещастието, братята ми първи ще ме предадат. Аз се разридах и се спуснах към него. И той не можа да издържи. Прегърнахме се и сълзите ни се смесиха. Напишете, напишете едно писмо на императрица Жозефина, звезда-звезда, му казах аз през сълзи. Наполеон трепна. Помисли и ми каза: Ти ми напомни за третото сърце, което ме обича. Благодаря ти, приятелю. И той седна и написа онова писмо до Жозефина, с което още на другия ден бе изпратен Констан. Звезда. Моя син, Ларой Ди Роум. На сина си Жозеф Франсуа Шарл, роден в 1811 година, Наполеон дал титлата Римски крал. Звезда-звезда императрица Жозефина. 1763-1814. Първата жена на Наполеон Първо Римско, с която той се развел в 1809 година. Прекрасно сте постъпили, каза князът. Сред лошите му мисли сте събудили едно добро чувство у него. Точно така, княже, и колко добре обяснявате това, слушайки гласа на собственото си сърце. Извика възторжено генералът и чудно. Истински сълзи блеснаха в очите му. Да, княже, това беше велико зрелище. И знаете ли, аз нас малко не тръгнах по дире му за Париж и в такъв случай, разбира се, щях да споделя с него знойния остров на заточението. Но ви съдбите ни се разделиха, ние се сбогувахме. Той отиде на знойния остров, където може би в минути на ужасна скръп си е спомнил поне веднъж за сълзите на клетото дете, което го беше прегърнало и му беше простило в Москва. А аз бях пратен в кадетски корпус. Дето намерих една сурова дисциплина, груби другари и, уви, всичко отиде на вятъра. Не искам да те отнемам от майка ти, за да дойдеш с мене, каза ми той в деня на отстъплението. Но бих желал да направя нещо за тебе. Той бе вече на коня си. Напишете ми за спомен нещо в албума на моята сестра, казах аз плахо, защото той беше мрачен и много развълнуван. Той слезе от коня, поиска перо, взе албума. «На колко години е сестра ти?» Попитаме той с перото в ръка. «На три години», отвърнах аз. «Патиит фиоле алорс», звезда и написа в албума. Звезда значи малко момиченце. «Ни ментес я майс». «Напол он, вотре, оми и синц реи, звезда, звезда никога не лъжете». «Наполеон, ваш искрен приятел, такъв съвет и в такъв момент...» Съгласете се, княже? Да, забележително. Този лист от албума бе сложен в златна рамка с стъкло и вися цял живот на най-лично място в гостната на сестра ми, чак до смъртта и тя умря при раждане. Къде е сега? Не знам. Но ах, Боже мой! Два часа те вече. Как можах да ви задържа толкова, княже? Това е непростимо. Генералът стана от стола. О, напротив! Смънка князът. Вие така ме увлякохте и, най-после. Това беше толкова интересно. Много ви благодаря. Княже, каза генералът, като стисна пак до болка ръката му и със светнали очи се вгледа в тренчено в него, сякаш изведнъж се упомни и се слиса от някаква внезапна мисъл. Княже, вие сте толкова добър, толкова чистосърдечен, че понякога ми става дори жал за вас. Аз ви гледам с умиление. О, нека Бог ви благослови! Нека вашият живот започне и разцъфти в любов. Моят е вече свършен. О, простете, простете! Той излезе бързо, като закри с ръце лицето си. Князът не можеше да се съмнява в искренността на вълнението му. Той разбираше също така, че старецът излезе опиянен от своя успех. Ала все пак, той смътно чувствуваше, че това беше един от онези лъжци, които макар че се наслаждават от лъжите си, чак до самозабрава, все пак и на върха на своето опиянение, тайно подозират, че не им вярват и не могат да им вярват. В сегашното си положение старецът можеше да отрезвее, да се засрами извънредно много, да заподозре княза в прекомерно съчувствие към него и да се оскърби. Не сторих ли зле, дето го оставих да се екзалтира толкова, тревожеше се князът, но изведнъж не издържа и прихна да се смее грамовито, което трае десетина минути. На път беше вече да почне да се кори за този смях ала на часа разбра, че няма защо да се укорява, понеже му беше безкрайно жал за генерала. Предчувствията му се сбъднаха. Още вечерта получи една странна бележка, кратка, но решителна. Генералът му пишеше, че се разделя с него за винаги, че го уважава и му е благодарен, но че дори и от него не може да приеме изрази на състрадание, които унижават достоинството на един и без това вече нещастен човек когато князът научи, че старецът се е затворил у Нина Александровна, почти се успокои за него. Но, както вече видяхме, генералът бе направил някакви поразии и Олисавета Прокофиевна. Тук не можем да разправим подробности, но ще отбележим накратко, че като последица от срещата генералът оплаши Лисавета Прокофиевна. А с горчивите си намеци заганя я възмути. Той бе позорно изпъден. Ето защо той прекара такава нощ и такава сутрин – съвсем се побърка и избяга на улицата почти като луд. Коля все още не разбираше ясно какво става и се надяваше да му подействува със строгост. Е, къде ще се мъкнем сега, как мислите, генерале, каза той. При княза не искате, с Лебедев се скарахте, пари нямате, а аз още по-малко. И ето ни сега с празна турба насред улицата. По-добре с празна, отколкото върху празна, избърбори генералът, с този каламбур аз възбудих възторг в офицерското събрание. В 44 -та, 1844 -та година. Да, не си спомням. О, не ми напомняй, не ми напомняй. Къде е младостта ми, къде е свежестта ми? Както е извикал, кой е казал това, Коля? Това е цитат от Гогол в мъртви души. Татко, отговори Коля и крадешком хвърли оплашен поглед към баща си. Мъртвите души. Аха, да, мъртви. Когато ме погребеш, напиши на гроба. Тук почива една мъртва душа. Позорът ме преследва. А това кой е казал, Коля? Не знам, татко. Не бил съществувал Еропегов. Ерошка Еропегов. Извика той разярен, като се спря на улицата. И това го казва моят син, собственият ми син, Еропегов, човекът, който е 11 месеца, беше за мене като същински брат, за когото аз се дуелирах. Един ден княз Вигорецки, нашият капитан, както си пием, му казва «Ти, Гриша, къде си получил ордена света Ана? Това ми кажи. На бойното поле на моята родина, ето къде го получих». Аз извиках «Браво, Гриша!» И това стана причина за дуел, а след това той се венча за Мария Петровна Су. Со, Сотогина и беше убит на бойното поле. Куршумът се отплесна от кръста, който носех на гърдите си, и право в челото му. Никога няма да го забравя, извика той и падна на място. Аз, аз служих честно, Коля, аз служих благородно, но позорът. Позорът ме преследва. Ти и Нина ще дойдете на гроба ми. Горката Нина, по-рано така я наричах, Коля, отдавна беше то, в първите години още. И това и правеше голямо удоволствие. Нина, Нина, какво направих аз от твоя живот? Как можеш да ме обичаш, търпелива душа? Твоята майка има ангелска душа. Коля, чуваш ли, ангелска? Знам го, татко. Татко, миличък, да се върнем вкъщи при мама. Тя тичаше подирани. Но какво ви стана? Сякаш не разбирате. Хайде, защо плачете? Коля сам плачеше и целуваше ръцете на баща си. Ти ми целуваш ръцете, на мене. Ами да, на вас, на вас. Какво чудно има. Хайде, защо ревете насред улицата? И това ми било генерал, военен човек. Хайде да вървим. Бог да те благослови, мило момче, задето си запазил почитанието си към опозорения, да, към опозорения старец, твоя баща. Дано и ти имаш такова момче. Орой ди Ром. О, да бъде проклет, да бъде проклет този дом, но какво става наистина тук? Кипна изведнъж Коля. Какво се е случило? Защо не искате да се върнете сега вкъщи? Да не сте си загубили ума? Ще ти обясня, ще ти обясня. Всичко ще ти кажа. Не крещи, ще ни чуят. Лорой ди Роум. О, тежко ми е тъжно ми е. Няня, -ня, къде е твоят гроб? Кой е казал това, Коля? Не знам, не знам кой го е казал да вървим веднага в къщи, веднага. Ще пребия от бой ганка, ако потрябва, но къде пак отивате? Ала генералът го дърпаше към входа на една близка къща. Къде отивате? Това не е нашата къща. Генералът седна на външното стълбище и все дърпаше коля за ръката. Наведи се, наведи се, брътвеше той. Всичко ще ти кажа, позорът, наведи се, дай си ухото, ухото. На ухото ще ти кажа но какво става с вас? Оплаши се ужасно Коля, но все пак подаде охото си. Ларой Ди Роум, пошепна генералът, който като че ли цял трепереше. Какво? Но от Деви е дошъл на ума все той е Ларой Ди Роум. Какво значи това? Аз, аз, зашепна пак генералът, все по-силно и по-силно впивайки ръце в рамото на своето момче, аз искам всичко да ти. Мария, Мария, Петровна Сусусу. -су -су. Коля се изтръгна, хвана генерала за раменете и го загледа като побъркан. Старецът почервеня, устните му посиняха, ситни тръпки още гърчеха лицето му. Изведнъж той се наклони и почна бавно да пада в ръцете на Коля. Удар! Извика Коля така силно, че се чу по цялата улица. Най-после се беше сетил какво става. Вие, вярно, че Варвара Арда приказвайки с брат си, малко бе преувеличила точността на своите сведения за годежа на княза Саглая Панчина. Може би като прозорлива жена, тя бе отгатнала онова, което трябваше да стане в близко бъдеще. Може би я досана, дето вижда, че се изпарява като дим една мечта, в която самата всъщност никога не бе вярвала. Тя не можеше да си откаже човешкото удоволствие, да преувеличи нещастието и да влее още една капка отрова в сърцето на брат си, въпреки че го обичаше, и му съчувствуваше искрено. Във всеки случай, тя не можеше да получи от своите приятелки Епанчини такива точни сведения. Имаше само намеци, недомлъвки, премълчавания, загадки. А може би пък сестрите на Аглая нарочно се бяха разбъбрили, за да могат и те самите да научат нещо от Варвара Ардалионовна. Най-после възможно бе, че и те не искаха да се откажат от женското удоволствие да подразнят малко приятелката си. Макар и да им беше другарка от детинство, не можеше, след като се беше минало толкова време, да не са прозрели поне от малко нейните намерения. От друга страна, и князът може би също се лъжеше, макар и да казваше самата истина, когато уверяваше Лебедев, че няма какво да му съобщи и че нищо особено не се е случило в живота му. Наистина всеки бе изправен като че ли пред някакво чудо. Нищо не беше се случило и все пак в същото време като че ли много нещо се бе случило. Тъкмо това бе отгатнала и Варвара Арделионовна със своя верен женски инстинкт. Все пак много мъчно е да се изложи поред как стана така. Тъл е панчини всички отведнъж бяха обзети от една и съща мисъл, че нещо много важно се е случило в живота на Аглая и че се решава съдбата й. Но щом блесна тази мисъл едновременно в главите на всички, те веднага се съгласиха, че отдавна вече всичко са забелязали и всичко това ясно са предвидили че всичко е било ясно още от четенето на бедния рицар. Дори от по-рано, само че тогава още не са искали да вярват в подобна глупост. Така твърдяха сестрите на Аглая. Разбира се, или съвета Прокофиевна беше всичко предвидила и разбрала преди другите, отдавна вече я болеше сърцето. Но отдавна или не, сега тази мисъл за княза изведнъж и стана твърде неприятна, главно защото я объркваше. Изникнал бе един въпрос, който трябваше да се разреши незабавно. Ала бедната ли съвета Прокофиевна не само не можеше да разреши този въпрос, но дори колкото и да се мъчеше, не беше в състояние да го постави пред себе си в пълната му яснота. Случаят беше тежък. Добра партия ли е князът или не е? За добро ли е всичко това или за лошо? Ако е за лошо, което е несъмнено, какво точно му е лошото? Ако е за добро, което е също възможно, какво пък му е доброто? Бащата на семейството Иван Фьодорович най-напред се очуди, разбира се, но след това изведнъж призна, че и не му му се мяркало през всичкото време нещо подобно в ума. Попрестане, попрестане, пък току изведнъж пак му се мерне. Той млъкна веднага пред заплашителния поглед на съпругата си, но това беше сутринта, а когато вечерта остана насаме с нея и трябваше пак да говори, изведнъж – и някак особено смело изказа няколко неочаквани мисли. Всъщност, какво има? Мълчание, разбира се, всичко това е много чудно, ако само е истина. Аз не искам да споря, но. Пак мълчание. А от друга страна, ако се погледне на нещата както трябва, князът е чудесен момък, Бога ми и. И. Най-после той носи нашето семейно име, всичко това ще изглежда така да се каже, като укрепване на семейното ни име, загубило уважението на обществото, т.е. ако застанем на това гледище, т.е. защото, разбира се, обществото, обществото си е общество, а все пак и князът не е без състояние, макар и не толкова значително. Той има и, и, и... Иван Фьодорович млъкна и повече не отвори уста. Лисавета Прокофиевна едва има търпение да изслуша съпруга си според нея всичко станало беше непростима и дори престъпна глупост, безсмислена и глупава във фантасмагория. Преди всичко това княжче е болно, идиот, след това е глупак, който не познава нито обществото, нито има някакво място в него. Кому да го представиш, къде да го мушнеш, някакъв невъзможен демократ, дори няма някаква службица и... И... Какво ще каже Белоконская? А и за такъв ли мечтаехме, и такъв ли мъж тъкмяхме за Аглая? Последният довод беше, разбира се, най-важният. Майчиното сърце трепереше при тази мисъл, обливаше се в кръв и сълзи, макар че в същото време от същото сърце се надигаше един глас, който и казваше, че защо князът да не е такъв, какъвто ви трябва. Тъкмо тези възражения на собственото и сърце задаваха най-много грижи на Лисавета Прокофиевна. Сестрите на Аглая, кой знае защо, харесаха мисълта за женитба с княза, тя дори не им се видя много странна. Накъсо, те можеха да застанат изведнъж напълно на негова страна. Но и двете бяха решили да мълчат. Веднъж за винаги близките на Лисавета, Прокофиевна забелязаха, че колкото по-упорито и ожесточено тя възразяваше и се противеше понякога по някой общ и спорен семейен проект, толкова повече те имаха основания да вярват, че може би тя вече се съгласява с този проект ала невъзможно беше Александра Ивановна да не си каже никак думата. Майка й, която отдавна вече я бе признала за своя съветница, сега час по час я викаше и я караше да си каже мнението. А най-вече какво си спомня, т.е. как е станало всичко това? Защо никой не е забелязал? Защо са мълчали тогава? Какво е означавала тогава тази мръсна шега с бедния рицар? Защо само тя, Лисавета Прокофиевна, е осъдена да се грижи за всички, всичко да забелязва и да отгатва, а другите да лапат мухи и прочее, и прочее. Александра Ивановна беше отначало предпазлива и се задоволи да забележи, че и се вижда доста правилна мисълта на баща й, че обществото може да погледне с добро око на една женитба на княз Мишкин с някоя от дъщерите е панчини. Малко по малко тя се разгорещи и даже прибави, че князът съвсем не е глупчо и никога не е бил такъв, а колкото до да общественото му положение, никой още не знае по какво ще преценяват след няколко години значението на един порядъчен човек в Русия. По предишните му безусловни успехи в службата ли или по нещо друго. На всичко това майка и веднага отговори рязко, че Александра е свободомислеща и че за всичко това е виновен техният проклет женски въпрос. Половин час след това тя отиде в града, а оттам на Каменния остров, за да види Белоконская, която като че ли за проклетия се намираше по това време в Петербург, но се канеше скоро да си замине, Белоконская беше кръсница на Аглая. Старата Белоконска изслуша всичките трескави и отчаяни признания на Лисавета Прокофиевна, но ни най-малко не се трогна от сълзите на обърканата майка, дори я погледна подигравателно. Тя беше страшна деспотка, не допускаше равенство в отношенията си с другите. Дори ако те бяха нейни стари приятели, Анали съвета Прокофиевна гледаше решително като на своя протек и, както и преди 35 години, и никак не можеше да се помири с нейния рязък и самостоятелен характер. Тя забеляза, между другото, че всичките, изглежда, са преувеличили по стар навик нещата и са направили от мухата слон, че колкото и внимателно да е слушала, не е могла да се убеди, че наистина от тях е станало нещо сериозно, не е ли по добре да почакат, за да видят какво ще стане. Според нея князът е почтен момък, макар и болен, чудноват и твърде незначителен. Най-лошото е, че той открито поддържа любовница. Лисавета Прокофиевна много добре разбра, че Белоконская е малко сърдита, зарад неуспеха на Евгений Павлович, препоръчан от нея. Тя се върна в Павловск, още по-едосана, отколкото беше на тръгване, и веднага си го изкара на всички, главно, задето са полудели, че абсолютно никой не върши работите си така, както ги вършат те. Защо са се разбързали така? Какво е станало? Колкото и да търся, не мога да намеря, че наистина нещо е станало. Почакайте, за да видите какво ще излезе. Какво ли не може да мине през ума на Иван Фьодорович? Защо ще правим от мухата слон? И прочее, и прочее. Заключението беше, че трябва да се успокоят, да гледат хладнокръвно на положението и да чакат но уви спокойствието не трая и 10 минути. Първият удар на това хладнокръвие бе нанесен от разказа за това, което се беше случило, докато майката беше отишла на каменния остров. Посещението на Лисавета Прокофиевна у княгиня Белоконска я стана на другата сутрин, след като князът ходи от тях предната вечер след полунощ, като смяташе, че няма още 10 часа. На нетърпеливите въпроси на майка си сестрите отговаряха доста подробно, като казаха преди всичко, че нищо не се е случило в нейно отсъствие. Идвал князът, но Аглая го накарала да чака много, около половин час, преди да се яви, и щом дошла. Веднага му предложила да играят на шах. Князът не разбирал нищо от тая игра и Аглая веднага го надвила. Тя се развеселила много, страшно го закачала, задето не знае да играе. И така му се смяла, че било просто жално да се гледа князът. След това му предложила да играят на карти и на трупа, но този път станало обратното. Князът бил толкова силен в тази игра, че играел като, като професор, като истински майстор. Аглая и и картите си сменяла, и пред очите му крадяла взятки, но все пак оставала излъгана във всяка игра, пет пъти поред. Аглая страшно се е досала изгубила дори всякакво самообладание, наговорила на княза такива обидни и дръзки думи, че той престанал да се смее и цял побледнял, когато накрая тя му казала, че кръкът и няма да стъпи в тая стая, докато той седи в нея и че е истинско безрамия от негова страна да идва от тях и то нощем, подир полунощ, след всичко, което се е случило. При тези думи тя тръщнала вратата и излязла. Князът си отишъл от така, сякаш се връща от погребение, въпреки всички техни опити да го утешат. Четвърт час след това Аглая слязла от горния етаж на терасата и то с такава бързина, че даже нямала време да си изтрия очите, в които личали следи от сълзи. Тя дотръчала, защото Коля донесъл един таралеж. Всички почнали да разглеждат таралежа, като запитали Коля, той им обяснил, че таралежът не е негов, но че другарят му Костя Лебедев, също гимназист, и той го купили заедно с една брадва от един селянин, когато преди малко срещнали. Костя останал на улицата, защото се срамувал да влезе с брадвата. Селянинът отначало продавал само таралежа и им взел за него 50 копейки, но те го придумали да им продаде и брадвата, защото им трябвала, пък и тя била много хубава. Изведнъж Аглая е почнала да моли настойчиво Коля да й продаде веднага таралежа и така се разпалила, че дори го нарекла Мил. Той дълго време не се съгласявал, но най-сетне не издържал и повикал Костя Лебедев, който наистина се качил с брадвата в ръка и много засрамен. Ала сега изведнъж се разкрило, че таралежът съвсем не е техен, а принадлежи на някакво трето момче Петров, който им дал пари, за да му купят от някакво четвърто момче историята от Шлосер Звезда, която то продавало ефтино, понеже имало нужда от пари. Те тръгнали да купят книгата, но не могли да устоят на изкушението и купили таралежа, така че вместо историята на Шлосер те носят сега на Петров таралежа и брадвата. Но Аглая настоявала така упорито, че най-после те отстъпили и продали таралежа. Щом станал нейн, Аглая го нагласила с помощта на Коля в една плетена кошничка, покрила го с салфетка и замолила Коля да го занесе веднага, без да се отбива никъде, на княза с молба да го приеме от нейно име в знак на най-дълбоко уважение. Коля се съгласил на драго сърце и обещал да го занесе, но побързал да запита какво значи този подарък и какво символизира таралежът. Аглая му отговорила, че това не е негова работа. Той възразил, че е убеден, че тук се крие някаква алегория. Аглая се разсърдила и му казала троснато, че той е хлапе и нищо повече. Коля веднага отвърнал, че ако не уважава в нея жената и най-вече своите убеждения, то так си би доказал, че знае да отговори на подобна обида. Накрая, впрочем, Коля все пак с възторг тръгнал да занесе таралежа, а след него тичал и костя Лебедев, когато видяла, че Коля размахва доста силно кошничката, Аглая е не се стърпяла и му извикала от терасата, «Миличък Коля, гледайте, моля ви се, да не го изтърсите», като че не се бе карала преди малко с него. Коля се спрял и също така, като че и той не се бе карал, извикал с най-голяма готовност. «Не, няма да го изтърся, Аглая е Ивановна, бъдете напълно спокойна». И хукнал пак през глава. Аглая прихнала да се смее и изтичала в стаята си, извънредно доволна, и цял ден след това била много весела. Звезда! Купили му! Историята от Шлосер. Шлосер Фридрих 1776-1861. Немски буржуазен историк. Неговата световна история 1844-1856 почнала да излиза на руски през 1868 година. За доказателство, че Достоевски е чел «Историята на Шлосер», служи изпратената му през 1862 година сметка на книжарницата на А. Ф. Базунов, Л. П. Грусман, Жизни и Труди Ф. М. Достоевского, Академия, М. Л. 1935 страница 116. Тези новини съвсем объркаха ли съвета Прокофиевна, че какво има в тях, ще рече човек. Но какво да правиш такова настроение, види се и беше дошло. Тревогата й беше прекомерно голяма и то главно поради таралежа. Какво означава той? Няма ли тук нещо оговорено? Някакъв скрит смисъл? Но какво иска да каже? Не е ли това нещо като телеграма? Отгоре на всичко нещастният Иван Фьодорович, който се случи на разпита на дъщерите, съвсем обърка работата с отговора си. Според него тук нямаше никаква телеграма. Таралежът си е просто таралеж, каза той. Какво друго може да означава освен приятелство, забравяне на обидите и помирение, с една дума, всичко това е лодория, но във всеки случай невинна и извинителна, нека отбележим в Скоби, че той бе напълно отгатнал. Върнал се в къщи, след като бе осмян и изгонен от Аглая, Князът седеше вече от половин час, потънал в най-мрачно отчаяние, когато ненадейно дойде Коля Старалежа. Веднага небето се проясни. Князът сякаш възкръсна от мъртвите. Той разпитваше Коля, чакаше трескаво всяка негова дума, задаваше по 10 пъти един и същ въпрос, смееше се като дете и час по час стискаше ръцете на двете момчета, които също се смееха и го гледаха радостно. Излизаше значи че Аглая прощава и князът може да отиде пак при нея още тази вечер. А за него това беше не само най-важното, то беше всичко. Какви деца сме още ние, Коля? И, и, колко е хубаво, че сме деца, извика най-после той в опиянението си. Чисто и просто тя е влюбена във вас, княже, и нищо повече. Авторитетно и многозначително отговори Коля. Князът се изчерви, но този път не каза нито дума, а Коля само се смееше и пляскаше с ръце. След един момент се разсмя и князът, а после чак до вечерта всеки пет минути поглеждаше часовника си, за да види колко време е минало и колко му остава да чака до вечерта. Настроението стигна върховния момент. Лисавета Прокофиевна най-после не издържа и преживя една нервна криза. Въпреки всички възражения на съпруга и дъщерите си, тя прати да повикат веднага Аглая, за да й зададе един последен въпрос и да получи от нея ясен и решителен отговор. Веднъж завинаги да турим край на тая работа, да свалим този товар от гърба си и повече да не говорим за това, каза тя. Иначе няма да доживея до довечера. И едва сега всички разбраха до каква задънена улица бяха стигнали нещата. Нищо не можаха да изтръгнат от Аглая. Тя се престори на очудена, на възмутена после взе да се смее и подиграва на княза и на всички, които я разпитваха. Лисавета Прокофиевна легна в кревата и се яви отново в часа за чай, по времето, когато се надяваха да дойде князът. Тя го очакваше с трепет и когато той пристигна, насмалко не я хвана истерия. А и князът влезе плахо, едва ли не пипнешком, като се усмихваше странно и заглеждаше всички в очите, сякаш ги питаше защо Аглая я няма в стаята щом забеляза отсъствието й, веднага се оплаши. Тази вечер бяха семейно, нямаше външен човек. Княз Шече беше все още в Петербург във връзка с работите, възникнали след смъртта на войчото на Евгений Павлович. Лисавета Прокофиевна съжаляваше за неговото отсъствие. Поне той да беше тук, та да чуем какво ще каже Иван Фьодорович седеше с необикновено огрижена физиономия. Сестрите на Аглая бяха сериозни и като че ли се бяха надумали да мълчат. Лисавета Прокофиевна не знаеше как да започне разговора. Изведнъж тя изля енергично възмущението си върху железниците и погледна княза с израз на предизвикателство. Уви, Аглая все още не идваше и князът се чувствуваше загубен. Смутен и едва мънкащ, той се опита да изрази мнението, че би било много полезно да се подобри железопътната мрежа. Но Аделаида изведнъж избухна в смях и той пак си глътна езика. В този именно момент влезе Аглая е спокойно и важно, поклони се на княза точно по етикета и тържествено зае най-личното място на кръглата маса. Тя погледна въпросително княза. Всички разбраха, че е настъпил моментът за разрешаване на всички недоразумения. Получихте ли ралежа ми? твърдо и почти сърдито попита тя. Получих го, отговори князът, като се червеше и примираше. В такъв случай обяснете ни веднага какво мислите по това необходимо е за спокойствието на мама и на цялото ни семейство. Слушай, Аглая, разтревожи се изведнъж генералът. Това, това вече минава всякаква граница. Веднага прибави оплашено ли съвета Прокофиевна. Тук няма никаква граница, маман, отговори бързо и строго Аглая. Аз пратих днес на княза един таралеж и искам да знам мнението му. Какво ще кажете, княже? Тоест, какво мнение, Аглая Ивановна? За таралежа. Тоест, аз мисля, Аглая Ивановна, че вие желаете да узнаете как съм приел. Таралежа, или по-точно как съм погледнал, на тази пратка, на таралежа. Тоест, в такъв случай, аз предполагам, че с една дума. Той се задъха и млъкна. Добре, да не казахте много нещо. Подея глая след около 5 секунди. Добре, съгласна съм да оставим таралежа, но аз се много радвам, че мога най-после да туря край на всички натрупали се недоразумения. Позволете ми най-после да чуя от вашата уста. Имате ли намерение да ми направите предложение за женитба или не? Ах, Господи! Извика неволно ли съвета Прокофиевна. Князът трепна и залитна. Иван Фьодорович се вкамени. Сестрите на Аглая свасиха вежди. Не дейте лъга, княже, кажете истината. Зарад вас не ме оставят на мира с разни разпитвания. А имат ли те някакво основание? Кажете, аз не съм ви правил предложение за женитба, аглая Ивановна. Отговори князът, като изведнъж се оживи. Но, вие самата знаете, колко ви обичам и вярвам във вас. Дори в този момент. Аз ви питах, искате ли ръката ми или не, искам я. Отвърна князът с подавен глас. Между присъствуващите настъпи голямо раздвижване. Всичко това не става така, мила моя заяви Иван Фьодорович силно развълнуван. Това, това е почти невъзможно, ако тъкмо това искаш да постигнеш. Глаша, извинете, княже, извинете, драги мои, Лисавета Прокофиевна. Обърна се той към съпругата си за помощ. Би трябвало да разгледаме подробно. Аз се отказвам, отказвам се. Замаха с ръце Лисавета Прокофиевна. Но позволете, маман, и аз да си кажа думата – нали и аз имам глас в тази работа. Това е един решителен момент от моя живот. Аглая се изрази точно така. И аз искам сама да узная и освен това се радвам, че ви имам всички за свидетели. Позволете да ви попитам, княже, по какъв начин смятате да осигурите моето щастие, ако имате такива намерения. Наистина не знам как да ви отговоря, Аглая Ивановна. Какво може да се отговори на подобен въпрос, пък и Необходимо ли е? Вие ми изглеждате смутен и потиснат. Починете си малко и съберете нови сили. Изпийте една чаша вода. Впрочем, ей, сега ще ви поднесат чай. Аз ви обичам, Агла Ивановна, много ви обичам. Само вас обичам и. Не се шегувайте, моля ви се, много ви обичам. Ала все пак въпросът е важен. Ние не сме деца и трябва да погледнем на него сериозно. Помъчете се сега да ни обясните какво съдържа вашето състояние. Ехи ти, аглая. Какво говориш? Не става така, не бива, оплашено избъбри Иван Фьодорович. Какъв позор? Пошепна доста високо ли съвета прокофиевна. Тя е луда. Със същия тон прибави Александра. Състоянието ми, т.е. парите, очуди се князът. Точно така, аз имам. Аз имам сега 135 000 избърбори князът, изчервявайки се. Само толкова, очуди се искрено Аглая, без ни най-малко да се изчерви. Впрочем, няма голямо значение. Особено ако се живее економично. Смятате ли да заемете някаква служба? Исках да държа изпит за домашен учител. Отлична идея. Това ще увеличи, разбира се, нашите доходи. Мислите ли да ставате камерюнкер? Камерюнкер? Никога не съм мислил за това, но този път двете сестри не се стърпяха и прихнаха да се смеят. От дълго време вече Аделаида бе забелязала в потръпващото лице на Аглая признаците на един буен и неудържим смях, който тя за сега се мъчеше да потуши. Аглая се опита да погледне заплашително размелите се сестри, но не можа да се сдържи нито секунда повече и се заля в бесен, почти истеричен смях. Най-после тя скочи и излезе тичешком от стаята. Знаех си аз, че всичко това е само шега и нищо повече. Извика Аделаида. Предвиждах го още от началото, когато прати таралежа. Не, това вече няма да позволя, няма да го позволя. Кипна изведнъж от гняв ли съвета Прокофиевна и тръгна бързо под Ираглая. След нея на часа изтичаха и сестрите. В стаята останаха князът и бащата на семейството. Това, това... Би ли могъл да си представиш подобно нещо, Лев Николаич? Извика рязко генералът, без сам да разбира, изглежда какво иска да каже. Не, сериозно, сериозно ти казвам. Виждам, че Агла Ивановна се подиграва с мене, отговори тъжно князът. Почакай, драги. Аз ще отида при тях, а ти почакай. Защото, обясни ми поне ти, Лев Николаич, поне ти, как стана всичко това и какво значи то в цялата му, така да се каже, същност. Съгласи се, драги, че аз съм бащата. Но тък му, защото съм баща, нищо не разбирам. Ето защо обясни ми понети. Аз обичам Маглая Ивановна. Тя го знае и струва ми се, отдавна го знае. Генералът вдигна рамене. Странно, странно и много ли я обичаш? Много я обичам. Странно, всичко това ми се вижда странно. Искам да кажа, подобна изненада, подобен светкавичен удар. Да ти кажа ли, скъпи приятелю, Мене не ме интересува състоянието ти, макар че го смятах за по-голямо. Но щастието на дъщеря ми, най-после, способен ли си ти, така да се каже, да й създадеш това? Щастие! И. И. Какво е това? Шега ли е от нейна страна или истина? Тоест, не от твоя, а от нейна страна? В този момент, зад вратата се чу гласът на Александра Ивановна. Тя викаше баща си. Почакай, драги, почакай, почакай и размисли, аз е и сега ще се върна. Каза той припряно и почти оплашен изтича в стаята, отдето го беше повикала Александра. Намери съпругата и дъщеря си прегърнати и облени в сълзи. Това бяха сълзи на щастие, на умиление и на помирение. Аглая целуваше ръцете, страните, устните на майка си. Двете жени горещо се прегръщаха. Ето, Иван Фьодорович, погледни я сега, това е тя, това е цялата тя, каза ли съвета Прокофиевна. Агла е отдръпна от гърдите на майка си своето щастливо и разплакано личице, погледна баща си и смя се високо, спусна се към него, прегърна го силно и няколко пъти го целуна. След това се хвърли пак към майка си, скри съвсем лице на нейните гърди, за да не я вижда никой и веднага пак заплака. Лисавета Прокофиевна я е покри с края на шала си така ли, така ли ни ти? жестоко мое момиче, продума тя. Но този път си израз на радост и сякаш дишаше вече по-свободно. Жестока, да, жестока, извика изведнъж глая. Лоша, разглезена. Кажете го на татко. О, та той бил тук. Татко, вие сте тук. Слушате. Разсмя се тя през сълзи. Мила моя, идол мой, извика генералът, като цял сияеше от щастие и целуваше ръката на дъщеря си. Тя не я отдръпваше. Значи, ти обичаш този млад човек. Не, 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 не мога да понасям. Вашия млад човек, не мога да го понасям. Изведнъж кипна Аглая и вдигна глава. И ако Вие, татко, още веднъж се осмелите да ми кажете това. Говоря Ви сериозно. Чувате ли? Сериозно Ви говоря. И тя наистина говореше сериозно. Цяла се беше изчервила и очите й блестяха. Бащата се оплаши и млъкна, а затъгла Елисавета Прокофиевна му направи знак и той разбра, че той значеше «Не я разпитвай, що ме така, ангел мой, ще бъде както ти искаш, воля твоя». Но той чака там съвсем сам. Не трябва ли деликатно да му се даде да разбере да си върви? На свой ред генералът смигна на Лисавета Прокофиевна. Не, не, това вече е излишно особено ако бъде деликатно. Идете при него сам. Аз ще дойда веднага след вас. Искам да помоля този млад човек. За извинение, задето го оскърбих. И то тежко го оскърби. Сериозно потвърди Иван Фьодорович. Тогава, по-добре вие останете тук, аз ще отида отначало сама. А вие елате веднага след мене. Още сега. Така е за предпочитане. Тя беше вече до вратата, когато изведнъж се върна. Ще се разсмея ще умра от смях, заяви тъжно тя. Но миг след това се извърна и изтича при княза. Какво значи всичко това? Как мислиш ти? Попита набързо бързо Иван Фьодорович. Страх ме е да го кажа. Също така бързо отвърнали съвета Прокофиевна. Но според мене работата е ясна. И според мене и ясна като ден. Тя го обича. Малко е да се каже, че обича. Влюбена е. Обади се Александра Ивановна само че в него ли намери, Бог да я благослови, що ми е такава съдбата, набожно се прекръстили съвета Прокофиевна. Значи, съдба, потвърди генералът, а от съдбата си не можеш избяга. И всички отидоха в госната, дето ги очакваше нова изненада. Аглая не само не се разсмя, когато се приближи до княза, както се боеше, но дори едва ли не плахо му каза, простете на глупавото, лошо, разглезено момиче, тя му взе ръката и бъдете уверен, че ние всички безкрайно ви уважаваме. А ако аз се осмелих да се подиграя на вашето прекрасно, хубаво простодушие, простете ми, както се прощава на едно дете за лудорията му. Извинете, че аз настоявах за една глупост, която не може да има, разбира се, ни най-малки последици. Аглая произнесе последните думи с особено натъртване. Бащата, майката и сестрите бяха влезли в гостната тъкмо на време, за да видят, и чуят всичко това и всички останаха смаяни от фразата за една глупост, която не може да има ни най-малки последици. А още повече от сериозния тон, с който Аглая беше казала. Всички се спогледаха въпросително. Но князът не разбра и изглежда смисъла на тези думи и беше до немай къде щастлив. Защо говорите така? Смънка той. Защо? Искате? Извинение. Той искаше дори да прибави, че не е достоен да го молят за извинение. Кой знае, може би и той бе забелязал смисъла на фразата за глупостта, която не може да има ни най-малки последици. Но, понеже беше странен човек, може би се зарадва на тези думи. Несъмнено, за него беше вече върховно блаженство самата мисъл, че пак ще ходи свободно при нея, че ще му позволят да приказва с нея, да седи с нея, да се разхожда с нея и, кой знае, той би се задоволил може би само с това за през цял живот. Тък му от това задоволство се боеше и изглежда, или съвета Прокофиевна в душата си. Тя го отгатваше. От много неща се боеше тя в душата си, но не беше способна да ги изрази. Мъчно е да се опише колко много се оживи и ободри тази вечер князът. Той беше толкова весел, че неговата веселост се предаваше и на тези, които го гледаха, така казваха после сестрите на Аглая. Той се разприказва. А това не беше му се случвало от 6 месеца насам, от оная сутрин, когато се запозна се панчини. А след връщането си в Петербург, той беше явно и нарочно мълчалив. Неодавна бе казал пред всички на княз Шече, че трябва да пази мълчание, защото няма правото да опошлява мисълта със своя начин на изразяване. Почти само той говори през цялата тази вечер и ясно, радостно и подробно отговаряше на въпросите. Ала нищо в думите му не издаваше любовните му чувства. Това бяха едни такива сериозни, понякога дори неразбираеми мисли. Той изложи също някои свои възгледи и лични, съкровени наблюдения, така че всичко щеше да изглежда смешно, ако не беше изразено с избрани думи. Както се съгласиха по-късно всички присъствуващи макар генералът да обичаше сериозните теми за разговор, но и той или съвета Прокофиевна намериха, че в приказките на княза има твърде много ученост и за това към края на вечерта дори се умърлушиха. Впрочем, князът толкова се оживи към края, че разправи няколко много смешни анекдота, на които той самият пръв се смееше, така че другите се смяха повече на неговия радостен смях, отколкото на самите анекдоти. Колкото до Аглая, тя не си отвори устата почти цялата вечер. Затова пък слушаше жадно Лев Николаевич и дори не толкова го слушаше, колкото го гледаше. Само как го гледа, очите си не сваля от него. Зяпнала го в устата, думичка да не пропусне, казваше по-късно ли съвета Прокофиевна на своя съпруг. А кажеш ли, че го обича, очите ти ще издаре. Какво да се прави? Съдба вдигна рамене генералът и дълго още повтаряше тази своя любима думичка. Ще прибавим, че като наделови човек на него, не му хареса в много отношение сегашното положение на нещата, а главно – липсата на яснота. Но за сега той бе решил да мълчи и да гледа. В очите ли съвета Прокофиевна? Радостното настроение на семейството не трая дълго. Още на другия ден Аглая се спречка пак с княза и така беше през всеки следващ ден по цели часове тя вземаше княза на смях и се държеше с него почти като с шут. Наистина те прекарваха понякога по един-два часа в градинската беседка, но за забелязване бе, че през това време князът почти винаги четеше на Аглая вестници или някоя книга. Знаете ли, прекъсна го тя един ден, когато той четеше вестник. Забелязала съм, че вие сте страшно необразован. Ако ви запитат, нищо не знаете както трябва, нито каква е била тази личност, нито кога е станало това събитие, нито в кое съчинение е казано това. Вие сте много жалък. Казвал съм ви, че нямам голямо образование, отговори князът. Че какво имате тогава? Как мога да ви уважавам след всичко това? Продължавайте четенето, или по-добре стига вече, спрете. И същата вечер тя пак направи нещо, което се видя на всички много загадачно. Върна се княз Шече, а Глая беше много любезна с него и го разпитва на дълго за Евгений Павлович. Княз Лев Николаевич още не бе дошъл, неочаквано княз Шече си позволи да направи един намек за новата и близка промяна в семейството, като спомена за няколкото думи, които изтървала ли съвета Прокофиевна. Че може би ще трябва да се отложи пак сватбата на Аделаида, за да направят двете сватби заедно. Невъзможно е да се опише как избухна Аглая Зарад всичките тези глупави предположения между другото тя се изтърва и каза, че няма още намерение да замества любовницата на когото и да било. Тези думи смаяха всички, но най-вече родителите й. В едно тайно съвещание с мъжа си, Лисавета Прокофиевна настоя, че трябва да имат решително обяснение с княза по въпроса за Анастасия Филиповна. Иван Фьодорович се кълнеше, че всичко това е само една неразумна постъпка на Аглая, която се дължи на нейната свенливост, че ако княз Шече не заприказвал за сватбата, тя нямало да постъпи така, защото знае, и то положително, че всичко това е само клевета на лоши хора и че Настасия Филиповна ще се омъжи за Рогожин. Той прибави, че князът не е замесен в тая работа и че връзката, която му приписват, не съществува и дори никога не е съществувала, ако трябва да се каже цялата истина. А князът все пак от нищо не се смущаваше и продължаваше да блаженствува. Разбира се и той забелязваше понякога израз на тъга и нетърпение в очите на Аглая, но приписваше този израз на нещо съвсем друго и този мрачен облак се разпръсваше от само себе си. Обедеше ли се веднъж, нищо не можеше да го разколебае. Може би беше твърде много спокоен. Такова беше поне впечатлението на Иполит, който го срещна веднъж случайно в парка. Е, не бях ли прав, когато ви казах тогава, че сте влюбен? Започна той, като се приближи до княза и го спря. Князът му протегна ръка и го поздрави е хубавия му вид. Сам болният изглежда се чувствуваше ободрен, което се случва така често с охтичавите. Той се бе приближил до княза само за да го жегне някак, задето изглежда щастлив, но веднага се обърка и заприказва за себе си. Почна да се оплаква на дълго и на широко, и то доста несвързано няма да повярвате, заключи той до каква степен всички там са раздразнителни, дребнави, егоисти, суетни, посредствени. Ще повярвате ли, че те ме приеха при изричното условие, колкото се може по-скоро да умра и сега са просто побеснели, дето не умирам, а напротив, чувствувам се по-добре. Каква комедия? Басирам се, че вие не ми вярвате. Князът не рачи да възрази. Понякога дори ми идва мисълта да се преместя на ново у вас, небрежно прибави и Полит. Значи, вие не смятате, че са способни да приемат един човек при условие той непременно и колкото се може по-скоро да умре. Аз мислех, че те са ви поканили с някакви други намерения. Охо! Съвсем не сте толкова прост, колкото разправят за вас. Не му е дошло още времето, иначе бих ви разкрил някои неща за този ганечка и за надеждите, които храни. Подриват ви почвата, княже, безмилостно я подриват, и дори е жалко, че сте толкова спокоен. Но, уви, вие не можете да бъдете друг. Гледайте за какво сте ме зажалили. Засмя се князът. Ще рече, според вас, аз щях да бъда по-щастлив, ако бях по-неспокоен. По-добре е човек да бъде нещастен, но да знае отколкото да е щастлив и да живее като глупак. Вие май никак не вярвате, че имате съперници и, от оная страна, Вашите думи за съперничество са малко цинични и полит. Съжалявам, че нямам правото да ви отговоря. Колкото до Гаврила Арделионович, сам ще се съгласите, че той мъчно може да запази спокойствие след всичко, което загуби, ако само знаете поне от части работите му. Струва ми се, че е за предпочитане да се погледне на нещата от тази страна. Той има още време да се промени. Те първа му предстои да живее, а животът е така богат. Впрочем, впрочем, загуби нишката князът, колкото до това, че ми подривали почвата. Аз даже не разбирам за какво говорите. По-добре да оставим този разговор и полит. Да го оставим за сега. Толкова повече, че вие не можете да покажете благородството си. Да, княже, за вас е необходимо сам да пипнете с пръста си. Но и тогава дори няма да повярвате ха-ха. Но кажете ми, не ме ли презирате сега дълбоко? Защо? За това ли, че сте страдали и страдате повече от нас, не, а задето съм недостоен за страданието си. Който е могъл да страда повече от другите, значи е достоен да страда повече. Когато Аглая Ивановна прочете вашата изповед, пожела да ви види, но отлага, невъзможно и е разбирам, разбирам. Прекъсна го и полит, сякаш за да отклони по-скоро разговора. Сетих се казват, че вие сте и чели на глас цялата тази галиматия. Наистина тя беше написана и направена в бълнуване. И не разбирам как човек може да бъде толкова. Не казвам жесток, това би било унизително за мене, но детски суетен и отмъстителен, за да ме укорява за тази изповед и да си служи с нея като с оръжие против мене. Не се безпокойте, аз не говоря за вас. Но аз съжалявам, че вие се отказвате от тази тетрадка. И полит от нея лъха искреност. И знаете ли, че дори най-смешните и пасажи, а те са много, и полит се намръщи силно, са изкупени със страданието, защото да правиш такива признания в тях, е било също страдание и, може би, голяма смелост. Мисълта, която ви е подтиквала, без друго се е вдъхновявала от благородно чувство, каквато ще и външна форма да вземал. Колкото повече мисля по това, толкова по-ясно ми става кълнави се. Аз не ви осъждам, казвам ви мнението си и съжалявам, че тогава мълчах. И полица изчерви мина му за момент през ума, че князът играе комедия и му готви примка. Но като се вгледа в лицето му, не можа да не повярва в искреността му. Лицето му се проясни. А ето, че все пак трябва да се мре, каза той, като нас малко не прибави. Човек като мене. И можете да си представите как ми досажда вашият ганечка. Хрумнало му да ми възразява, че между слушателите на моята изповед, може би трима-четирима ще умрат преди мене. Гледай ти, той мисли, че това е отешение за мене. Ха-ха! Първо, те още не са умрели. А ви дори да бяха умрели тези хора, какво отешение ще бъде за мене? Съгласете се, по себе си съди. Впрочем, той отиде още по-далече, сега просто ме обижда, като казва, че почтеният човек в подобен случай умира мълчаливо, и че в цялата тази работа от моя страна е имало само егоизъм. Та или не, у него има егоизъм. Каква изтънченост или по-скоро какъв груп егоизъм имат тези хора, без обаче да могат да го забележат? Чели ли сте княже за смъртта на някой си Степан Глебов звезда в 18 век? Случайно го прочетох вчера. Звезда Глебов Степан Богданович, ОК 1672-1718 любовник на първата жена на Петър Първо Римско Евдокия Лопухина. През 1718 г. след жестоки мъчения, бил осъден на смърт. На 15 март 1718 г. на червения площад бил набучен на кол и умрял след 14 часа. Достоевски научил за съдбата на Глебов от Т. 6 римско на история на царуването на Петър Велики от Н. Г. Острялов, 1859. Кой е бил този Степан Глебов? Той е бил набучен на кол при царуването на Петър. Ах, Боже мой, знам го. Седял е набучен 15 часа в голям студ, наметнат с шуба и е умрял, като е проявил необикновено голяма душевна сила. Как не? Чел съм. Е, така какво? Господ дава такава смърт на някои хора, но не на нас. Вие може би смятате, че аз не съм способен да умра като Глебов? О, съвсем не! Смоти се князът. Исках само да кажа, че вие... Тоест, не исках да кажа, че вие не бихте приличали на Глебов, но че вие по-скоро бихте били в онези времена. Сещам се. Остерман звезда, а не Глебов. Нали това искахте да кажете? Звезда Остерман Андрей Иванович, Хенрих Йохан 1686-1747. Руски държавник, дипломат. Какъв е този Остерман? Очуди се князът. Остерман, дипломатът Остерман, съвременникът на Петър Велики, смотолеви и полит, като изведнъж малко се обърка. Настъпи известно недоумение. О, не! Не исках да кажа това, каза провлечено князът, след като помълча малко. Вие, струва ми се, никога не бихте могли да бъдете Остерман. И Полит с бръчка вежди. Впрочем, аз ще ви кажа защо мисля така, побърза да прибави князът, като явно желаеше да поправи впечатлението. Защото тогавашните хора, кълнави се, това винаги ме е очудвало, като че ли съвсем не са били като сегашните. Народът не е бил същият като сега, в нашия век, като че ли друг е бил човешкият род. Тогава хората са били някак с една идея а сега са по-нервни, по-развити, по-чувствителни, някак с две, с три идеи едновременно. Днешният човек е с по-широки разбирания и кълна ви се, тъкмо това му пречи да бъде цялостен като в онези векове. Аз мислех само за това, когато го казах, а не разбирам. Бързате сега да ме отешите за рад наивността, с която не се съгласихте с мене, ха-ха, вие сте същинско дете, княже но аз забелязвам, че вие всички гледате на мене като на порцеланова чаша. Нищо, нищо, аз не се сърдя. Във всеки случай, нашият разговор излезе много смешен. Вие сте понякога същинско дете, княже. Да знаете обаче, че аз бих предпочел да бъда нещо по-добро, отколкото Остерман. Не си струват да възкръсваш от мъртвите, за да станеш Остерман. Впрочем, аз виждам, че трябва да умра, колкото се може по-скоро, Иначе аз сам. Оставете ме. Довиждане. Ней се, добре. Кажете ми вие самият какво мислите. Как е най-добре да умра? За да излезе колкото се може. По-добродетелно. Хайде, кажете. Минете покрай нас и ни простете нашето щастие. Каза стих глас князът. Ха-ха-ха. Така си и мислех. Без друго очаквах нещо подобно. Ала вие, ала вие. се. Красноречиви хора. Довиждане. Довиждане. Шесто римско. Новината, която Варвара Арделионовна съобщи на брат си, беше съвсем точна. Вечерта щеше да има гости във вилата на Епанчини и очакваха да видят между тях Белоконская. Гостите бяха поканени за него ден вечерта. Все пак тя бе казала това малко по. Сърдито, отколкото беше необходимо. Наистина решението да се поканят гости беше взето набързо, и дори с едно съвсем излишно вълнение, и то тъкмо, защото в това семейство нищо не ставаше така, както другаде. Всичко се обясняваше с нетърпеливостта на Лисавета Прокофиевна, която не желаеше повече да стои в неизвестност и с горещите трепети на двете родителски сърца за щастието на любимата им дъщеря. Освен това, Белоконска е наистина щеше скоро да си замине. А тъй като нейната протекция действително имаше голяма тежест в обществото, и тъй като се надяваха, че тя ще се отнесе благосклонно към княза, родителите й разчитаха, че обществото ще приеме годеника на Аглая направо от ръцете на всесилната старица, така че и да имаше нещо необичайно в тази женитба, под такава протекция, то няма да бие толкова на очи. Цялата работа беше там, че родителите не бяха способни да разрешат сами въпроса. Има ли нещо необичайно в тази женитба и до каква степен или всичко е напълно естествено? приятелското и откровено мнение на авторитетни и компетентни хора щеше да бъде от полза тъкмо в сегашния момент, когато поради държането на Аглая още нищо не беше решено окончателно. Във всеки случай, рано или късно, князът трябваше да бъде въведен в обществото, за което той нямаше никаква представа. С една дума, те имаха намерение да го покажат. Все пак вечерта се проектираше простичко. Поканени бяха само приятели на къщата в най-ограничен брой. Освен Белоконская очакваха една дама, жена на важен господин и сановник. От младите хора разчитаха едва ли не само на Евгений Павлович, който трябваше да придружава Белоконская. Князът бе научил още преди три дни, че ще дойде белоконская, но за поканените гости узна чак в самия ден. Естествено, той забеляза огрижения вид на членовете на семейството и дори от някои смътни намеци и неспокойни разговори с него разбра, че се боят за впечатлението, което той може да направи. Но е панчини, у всички без изключение, се беше създало мнението, че поради своята простота, той съвсем не е способен сам да се досети колко много се тревожат те за него. Затова всички го гледаха с чувство на тревога. Той не отдаваше, впрочем, никакво значение на предстоящото събитие. Съвсем за друго беше загрижен. Всеки момент – Аглая ставаше все по-капризна и по-мрачна. Това го убиваше. Когато научи, че чакат и Евгений Павлович, той се зарадва много и каза, че отдавна желаял да го види. Неизвестно защо тези думи не се харесаха никому. Аглая излезе ядосана от стаята и едва късно вечерта минаваше 11, когато князът си вече отиваше. Тя издебна един момент да му каже на изпращане няколко думи насаме. Бих искала да не идвате утре у нас целия ден, а да дойдете чак вечерта, когато ще се съберат вече всички тези гости. Нали знаете, че ще имаме гости? Тя каза тези думи нетърпеливо и подсилено сурово. За пръв път говореше за тази вечер. И за нея също мисълта за гостите беше почти непоносима. Всички го бяха забелязали. Може би и се искаше ужасно да се скара по този повод с родителите си, но е въздържа чувството за гордост и свенливост. А князът веднага разбра, че и тя се бои за него. Но не иска да го признае и изведнъж сам се изплаши. Да, поканен съм, отговори той. Тя явно се стесняваше да продължи. Може ли да се говори с вас сериозно? Поне веднъж в живота ви, изведнъж се разсърди тя много, без да знае защо и без да може да се владее. Може, аз ви слушам, много се радвам, смотолеви князът. Аглая помълча около минута и започна с нескривано отвращение. Не исках да споря с тях по този въпрос. Има случаи, когато не можеш да ги убедиш. Винаги са ме отвращавали някои правила за държане в обществото, на които понякога маман се подчинява. Не говоря за татко, от него няма какво да се иска. Маман, разбира се, е благородна жена. Опитайте се да й предложите нещо безчестно и ще видите. А пък пред тази смет се прекланя. Не говоря за белоконская лоша старица и с лош характер, но умна и знае да ги държи всичките в ръцете си, поне за това я бива. О, каква низост! И това е смешно. Ние винаги сме били хора от средна ръка, от най-средната, каквато може да има. Какво ще се пъхаме в това висше общество? И сестрите ми ги избива натам. Княз шече и му бърка главата на всичките. Защо вие се радвате, че ще дойде и Евгений Павлич, Слушайте, Аглая, каза князът. Струва ми се, че вие много се страхувате да не загази утре в това общество. Да се страхувам за вас, изчерви се цялата Аглая. Защо да се страхувам за вас, ако ще би, ако ще би и съвсем да се посрамите? Какво ме интересува? И как можете да употребявате такива думи? Какво значи да загазя? Това е лоша, просташка дума. Това е ученическа дума. Е да, ученическа дума. Лоша дума. Вие имате май намерение да говорите утре все такива думи. Потърсете от дома си в речника още такива думи. Ей, че успех ще имате. Жалко, че вие знаете, струва ми се, да се представите добре. Къде сте научили това? Ще можете ли също да вземете и изпиете прилично една чаша чай, когато погледите на всички ще бъдат насочени нарочно към вас? Смятам, че ще мога. Жалко. Иначе бих се посмяла. Струшете поне китайската ваза, която е вгосната. Тя струва скъпо, моля ви се, струшете я. Тя е подарък, мама ще си загуби ума и ще се разплаче пред всички, толкова държи за нея. Направете някой от тези движения, които винаги правите. Ударете я и я счупете. Седнете нарочно близо до нея. Напротив, ще гледам да седна колкото се може по-далече. Благодаря ви, че ме предупреждавате ще рече, предварително се боите от вашите жестикулации. Аз се обзалагам, че вие ще изберете някоя тема, ще заприказвате за нещо сериозно, научно, възвишено. Как всичко това ще бъде прилично? Аз смятам, че то ще бъде глупаво, ако не е казано на място. Слушайте веднъж за винаги, не се стърпя най-после Аглая. Ако заприказвате за нещо подобно на смъртното наказание или за стопанското положение на Русия, или за това, че красотата ще спаси света. Аз, разбира се, ще се забавлявам и ще се посмея много, но предупреждавам ви отнапред да не ми се мяркате после пред очите. Слушайте, аз ви говоря сериозно. Този път вече ви говоря сериозно. Наистина тя произнесе тази си заплаха с сериозен тон – дори в думите и в погледа й се долавяше нещо необичайно, което по-рано князът не бе забелязвал никога и което, разбира се, не приличаше вече на шега. Ето на, вие така направихте, че сега аз непременно ще заприказвам и, може би, ще щупя, дори и вазата. Преди малко не се боях от нищо, а сега се боя от всичко. Непременно ще загазя. В такъв случай мълчете. Седнете и мълчете. Ще бъде невъзможно. Сигурен съм, че от страх ще заприказвам и от страх ще струша вазата. Ще се струполя, може би на гладкия пот, или ще направя нещо подобно. Защото с мене вече се е случвало това. Пяла нощ ще го сънувам сега. Защо ми говорихте за това? Аглая го погледна мрачно. Знаете ли какво? По-добре съвсем да не идвам утре. Ще се пиша болен и свършено. Реши той най-после. Аглая тропна с крак и дори побледня от гняв. Господи, къде се е виждало такова нещо? Няма да дойде, когато нарочно за него и, о, о, Боже, ей, че удоволствие да имаш работа с един такъв, неразумен човек като вас. Добре, ще дойда, ще дойда, прекъсна я бързо князът. И ви давам честна дума, че няма да кажа нито дума през цялата вечер. Така ще направя. И това ще бъде чудесно. Току-що казахте, ще се пиша болен. Къде намирате наистина подобни изрази? Отде това желание да ми говорите на такъв език? Да не би да искате да ме дразните? Извинете. И това са ученически думи. Няма вече. Много добре разбирам, че вие се боите за мене. Моля, не се сърдете. И това ми прави голямо удоволствие. Няма да повярвате какъв страх изпитвам сега. И как ме радват вашите думи. Но кълна ви се, целият този страх е глупава и празна работа. Бога ми, Аглая, ще остане само радостта. Страшно ми харесва, дето вие сте такова дете, такова хубаво и добро дете. О, Аглая, колко очарователна можете да бъдете! Аглая, разбира се, беше на път да се разсърди, но изведнъж някакво чувство, на което тя самата не се надяваше, нахлу за един миг в душата й. А нали вие няма да ме окорите един ден? По-късно, за грубите думи, които ви казах преди малко попита внезапно тя. Хайде де, какво говорите? И защо пак се изчервихте? Ето пак гледате мрачно. Много мрачно почнахте да гледате понякога, а глая както не сте гледали никога по-рано. Аз знам отде и де това. Мълчете, мълчете. Не, по-добре да го кажа. Отдавна исках да ви го кажа. Аз го казах вече, но... Това не стига, защото вие не ми повярвахте все пак помежду ни има едно същество. Мълчете, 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 мълчете. Прекъсна го живо Аглая, като го хвана здраво за ръката и го погледна едва ли не ужасена. В този момент я извикаха. Зарадвана сякаш от това, тя го остави и отърча. Князът беше през цялата нощ в треска. Чудно нещо, няколко нощи вече поред, той беше в треска. Но този път, в състояние почти на бълнуване, му хрумна една мисъл. Ами ако утре пред всички му дойде припадък, нали бяха му идвали припадъци в будно състояние, тази мисъл го вледеняваше. Цялата нощ се виждаше в някакво небивало и невиждано общество, сред някакви странни хора. Най-важното беше, че той заприказва. Знаеше, че не трябва да говори, но през цялото време говореше и за нещо убеждаваше слушателите си. Евгений, Павлович и Иполит бяха също между гостите и си приказваха като най-добри приятели. Минаваше 8 часа, когато князът се събуди с главоболие, с объркани мисли, с странни впечатления. Кой знае защо, ужасно му се прииска да види Рогожин. Да го види и да приказва дълго с него. За какво точно, сам не знаеше. После, без никакъв повод, реши да отиде у Иполит. Чувствуваше нещо толкова смътно в сърцето си, че приключенията, които му се случиха тази сутрин – макар и да му направиха силно впечатление, все пак не го завладяха напълно. Едно от тези приключения беше посещението на Лебедев. Той дойде доста рано, малко след девет и почти съвсем пиян. И въпреки, че напоследък князът не беше много наблюдателен, хвърлило му се беше някак в очи, че откак генерал и Волгин не живееше от тях, ето вече три дни Лебедев имаше много лош вид. Изведнъж, почна да ходи някак извънредно мръсен и изцапан. Връзката му стоеше на криво, а яката на жакета му бе изпокъсана. Той буйствуваше в къщата си и това се чуваше през дворчето. Вера идва веднъж разплакана и разправи някои неща. Щом дойде сега, той заприказва някак много особено, като се удреше в гърдите и се обвиняваше в нещо. Получих. Получих възмездие за предателството и подлостта си. Получих плесница. Заключи най-после той трагично. Плесница. От кого? И в такъв ранен час, в ранен час, усмихна се саркастично Лебедев. Времето не играе тук никаква роля. Дори и за физическото възмездие. Аз получих морална, морална плесница, а не физическа. Изведнъж той седна без много церемонии и почна да разказва. Разказът му беше много несвързан. Князът се намръщи и помери да излезе, но изведнъж няколко думи го смаяха. Той се вдърви от очудване, странни неща разправяше господин Лебедев. Отначало говореше и изглежда за някакво писмо, във връзка с което произнесе името на Агла Ивановна. След това Лебедев почна да обвинява разпалено самия княз. Личеше, че е обиден от него. Според думите му князът го зачел отначало с доверието си относно връзките си с една известна персона, Настасия Филиповна. След това скъсал напълно с него и го изпъдил позорно, и то дори по такъв обиден начин, че последния път уж грубо отклонил невинния въпрос за скорошни промени в къщи. С пиянски сълзи Лебедев призна, че след тази обида аз вече никак не можех да се помиря, толкова с повече, че знаех много неща, твърде много, и от Рогожин, и от Настасия Филиповна, и от приятелката на Настасия Филиповна и от Варвара Арделионовна, от нея самата, и от... и от самата дори Аглая Ивановна, можете ли да си представите, чрез посредничеството на Вера, чрез моята любима дъщеря Вера, единствената ми дъщеря? Да, впрочем, тя не е единствена, защото имам три. А кой пишеше на Лисавета Прокофиевна, за да я осведомява, и то под най-дълбок секрет, хе-хе, кой донасяше за всички връзки и за движенията на персоната Анастасия Филиповна, хе-хе-хе, позволете да ви попитам кой, кой беше този анонимен кореспондент? Нима вие, извика князът. Именно, с достоинство отговори пияницата, и днес дори, в 8 и половина, само преди половин час, не, преди три четвърти, аз съобщих на тази много благородна майка, че имам да й разправям за едно значително приключение. Съобщихи с една бележка, пратена по слугинята, през задния вход. Тя е получила. «Вие сте видели преди малко ли съвета Прокофиевна?» попита князът, като едва вярваше на ушите си. «Видях я преди малко и получих плесница, морална. Върна ми писмото, хвърли ми го дори нерастворено. А мене с ритници ме изгони, впрочем само морално, а не физически. Впрочем, малко оставаше да бъде физически». Какво е това писмо, което ви е хвърлила, без да го отвори? Но нима, хехехе, хе, хе, нима още не съм ви казал? А аз мислех, че вече съм ви казал. Бях получил едно такова писъмце за предаване. От кого? Кому? Извънредно мъчно беше обаче да се разберат някои обяснения на Лебедев и да се схване поне нещичко от тях. Князът можа само да се досети, че писмото е било предадено рано за ранта чрез една слугиня на Вера Лебедева, за да го препрати по предназначение. Както и по-рано, както и по-рано на една известна персона и от същото лице, защото едната от тях аз наричам лице, а другата просто персона, за да унизя последната и да подчертая разликата. Тъй като има голяма разлика между невинната и високоблагородна генералска дъщеря и камелията, както и да е, писмото беше от едно лице, Чието име започва с буквата А. Как е възможно това? Тя да пише на Анастасия Филиповна. Глупости, извика князът. Пишеше, пишеше, ако не на нея, то на Рогожин, все едно на Рогожин. И дори веднъж имаше писмо за предаване на господин Терентиев от лицето, чието име започва с буква А. Смигна и се усмихна Лебедев. Тъй като той често скачаше от едно на друго и забравяше за какво бе почнал да говори, князът млъкна, за да го остави да се доискаже. Но все пак беше много неясно. През неговите ръце ли са минавали писмата или през ръцете на Вера, щом той твърдеше, че е все едно дали се пише на Рогожин или на Анастасия Филиповна, по-правдоподобно беше да се смята, че ако е имало писма, те не са минавали през него. А как е попаднало сега у него това писмо, оставаше съвсем необяснимо. Най-вероятното беше, че го е откраднал по някакъв начин от вера. Задигнал го е тайничката и го е занесъл с някаква цел на Лисавета Прокофиевна. На това предположение най-сетне се спря князът. Вие сте полудял, извика той извънредно смутен. Не съвсем, многоуважаеми княже, не без злоба, отговори Лебедев. Наистина първата ми мисъл беше да го дам на вас, в собствените ви ръце, за да ви услужа. Но размислих, че е по-добре да услужа там, и да съобщя всичко на най-благородната майка. Тъй като и по-рано, веднъж я бях осведомил с анонимно писмо. И когато и написах преди малко бележката, с която я молех да ме приеме в 8.20, също така се подписах в нея. Ваш таен кореспондент. Пуснаха ме веднага на часа, дори с голяма бързина, през задния вход, при най-благородната майка. И после, знаете вече, нас малко не ме наби. Тоест, толкова малко оставаше, та дори може да се смята, че ме наби, а писмото го хвърли в лицето ми. Вярно, че за момент и се искаше да го задържи. Видях това, забеляза го. Но размисли и го хвърли в лицето ми с думите. Щом на такъв като тебе са се доверили да го предадат, тогава предай го. Обидена беше дори. Щом не се засрами да каже подобно нещо пред мене, значи се е обидила. Сприхава жена. А къде е сега писмото? Ами все още е у мене. Ето го. И той даде на княза записката на Аглая до Гаврила Арделионович, която Гаврила същата сутрин, след два часа, бе показал тържествено на сестра си. Това писмо не може да остане у вас. Ваше е ваше. На вас го давам, каза с жар Лебедев. Сега съм пак ваш, цял съм ваш, телом и духом ваш слуга след кратковременната измяна. Удрете в сърцето, но пощадете брадата ми, както е казал Томас Мор. Звезда в Англия и в Великобритания. Мея Кълпа, Мея Кълпа, звезда, звезда, както казва римската папа, т.е. римският папа, но аз го наричам римската папа. Звезда, удрете в сърцето, но пощадете брадата ми, както е казал Томас Мор. Томас Мор, 1478-1535. Велик английски хуманист един от основоположниците на утопичния социализъм. Бил осъден на смърт от английския крал Хенрих 8 Римско като противник на реформацията. Пред смъртта си Мор помолил палача да пощади брадата му, тъй като тя не би била ни най-малко виновна за държавната измяна. Звезда, звезда, мея кълпа, мея кълпа. Съгреших, съгреших. Латинска формула, приета в католическата църква за това, че признаваш вината си и се разкаиваш, това писмо трябва веднага да бъде изпратено. Засуети се князът. Аз ще го предам. А не е ли по-добре? Не е ли по-добре, благовъзпитани княже? Не е ли по-добре? Ей, таканка! Лебедев направи странна, угодническа гримаса. Почна да се върти ужасно на едно място, сякаш го бяха боднали изведнъж сигла. И като смигаше хитро, правеше и показваше нещо с ръцете си. Какво значи това, го попита заплашително князът. Ей, тъй предварително да го отворим. Пошепна той мазно и някак поверително. Князът подскочи така разерен, че Лебедев се спусна да бяга. Но когато стигна до вратата, спря се и зачака да види няма ли да има милост. Ех, Лебедев, може ли, може ли да се стигне до такъв безпорядък и до такава низост, както сте стигнали вие, извика тъжно князът. Лицето на Лебедев се проясни. Аз съм низък, низък, приближи се той веднага. Имаше сълзи на очите и се удряше в гърдите. Ами, че това е безчестие, именно, безчестие. Точната дума. И що за навик да постъпвате така? Странно. Та вие сте просто шпионин. Защо сте писали анонимно и сте тревожили? Една толкова благородна и добра жена? Защо най-после Аглая е Ивановна да няма право да пише комуто си ще? да се оплаквате ли сте ходили днес там? Какво се надявахте да постигнете? Какво ви накара да доносничите? Единствено за да задоволя любопитството си и да услужа на една благородна душа. Да, смотолеви Лебедев. Но сега съм целият ваш, пак целият ваш. Обесете ме, ако искате, и в такъв вид ли, както сте сега, се явихте пред Лисавета Прокофиевна. С отвращение полюбопитствува князът. Не, по-свеж и дори по-приличен, след като ме унижиха вече, изпаднах. До това състояние. Добре, оставете ме сега. Но той трябваше да повтори няколко пъти тази молба, преди гостенинат му да се реши най-после да си отиде. Дори след като отвори широко вратата, той пак се върна на пръсти до средата на стаята и пак почна да показва с ръце как се отварят писма. Но не посмя да придружи с думи съвета си след това си излезе като леко и любезно се усмихваше. От всичкия този братвеж, мъчителен за слушане, се отделяше един важен и необикновено голям факт. Аглая беше в голяма тревога и нерешителност. Нещо много я измъчваше ревността, пошепна си князът. Разкриваше се също, че я тревожеха без друго и лоши хора. А най-странното беше, дето тя толкова много им се доверяваше. Без съмнение в тази неопитна, но пламенна и горда главичка зрееха някакви особени планове, може би пагубни и невъобразими. Князът беше страшно оплашен и в смущението си не знаеше какво да реши. Чувствуваше, че става нещо, което той трябва на всяка цена да предотврати. Погледна още веднъж адреса на запечатаното писмо. О, то не пораждаше в него съмнения и безпокойства, защото вярваше. Друга тревога му създаваше това писмо той нямаше доверие в Гаврила Ардалионович. И все пак, той бе почти решен да му предаде сам писмото, лично, и дори излезе с това намерение от къщи, но по пътя се разколеба. Сякаш за проклетия, князът срещна до сам къщата на птицин Коля и го натовари да предаде писмото в ръцете на брат си, като че го е получил направо от тъгла Ивановна. Коля не разпитва и предаде писмото, така че Гане не можеше и да се досети, че той е минало през толкова ръце. Когато се прибра в къщи, князът помоли Вера Лукияновна да отиде при него и разправи каквото трябваше, за да я успокои, защото и до сега тя все търсеше писмото и плачеше. Тя се ужаси, когато научи, че го е задигнал баща й. По-късно князът узна от нея, че неведнъж тя е посредничила тайно между Рогожин и Агла Ивановна. И пресумна и бе минавало, че това може да навреди нещо на княза а князът накрая толкова се разстрои, че когато след два часа дойде пратен от коля човек да съобщи, че баща му е болен, в първия момент почти не можа да разбере за какво става дума. Но то му подействува благотворно, защото много го разсея. Прекара целия ден, почти чак до вечерта, у Нина Александровна, където естествено бе пренесен болният. Той не помогна почти с нищо, но има хора, които, кой знае защо, е приятно да виждаш при себе си в тежки минути. Коля беше ужасно поразен, късаше се от плач, но през цялото време тичаше насам натам. Отърча за доктор и намери трима, тича в аптеката в браснарницата. Съживиха генерала, но той все още беше в безсъзнание. Докторите казваха, че във всеки случай пациентът е в опасност. Вария и Нина Александровна не се отделяха от болния. Ганя беше смутен и потресен, но не искаше да се качи горе и даже се боеше да види болния. Той кършеше ръце и в един несвързан разговор, който има с княза, намери сгода да каже, че това е голямо нещастие и като че ли напук дошло в такова време. Князът сметна, че разбира за какво именно време намеква. Князът не завари вече и полито птицин. При вечер дотича Лебедев, който след утринното обяснение бе спал до сега на един дъх. Сега той беше почти изтрезнял и плачеше за болния с истински сълзи, сякаш му беше роден брат. Той се обвиняваше на висок глас, без да обясни обаче в какво се състои вината му и на оставите на мира Нина Александровна, като час по час и повтаряше, че той е причината за всичко и никой друг, освен него. Единствено, за да задоволи любопитството си, и че покойният, кой знае защо, той упорито наричаше така генерала който беше още жив, бил дори много гениален човек. Особено твърдо настояваше на гениалността, като че ли това можеше да бъде сега от грамадна полза. Виждайки искреността на сълзите му, Нина Александровна му каза най-после, без никакъв укор и дори любезно, «Хайде, Бог да ви е на помощ! Не плачете, Бог ще ви прости!» Тези думи и тонът, с който бяха казани, така силно подействуваха на Лебедев, че през цялата тази вечер той не се отдели от Нина Александровна, а и през следните дни, чак до смъртта на генерала, той прекарваше почти от сутрин до вечер в тяхната къща. Два пъти през деня идваха у Нина Александровна да питат от страна на Лисавета Прокофиевна за здравето на болния. А когато вечерта, в 9 часа, князът се яви в салона на Епанчини, вече пълен с гости, Лисавета Прокофиевна веднага го заразпитва с интерес и подробно за болния и с важен тон отговори на Белоконская, която я е беше запитала: кой е болен и коя е тази Нина Александровна. Това се хареса много на княза. Самия той, в обясненията си, които даде на Лисавета Прокофиевна, говори прекрасно, както се изразиха по-късно сестрите на Аглая. Скромно, спокойно, без излишни думи без жестикулации и с достоинство. Влезе много добре. Облечен беше великолепно и не само не се строполи на гладкия пот, както се беше страхувал предния ден, но явно направи на всички дори добро впечатление. От своя страна след като седна и се огледа, той на часа забеляза, че цялото това общество никак не приличаше на призраците, с които го беше плашила вчера Аглая, нито на кошмарите, които бе сънувал през нощта. За пръв път в живота си той виждаше едно кътче от онова, което се нарича със страшното име общество. От дълго време вече, с оглед на някои свои специални намерения, съображения и влечения, той жадуваше да проникне в този омагиосан кръг от хора и за това живо се интересуваше какво ще бъде първото му впечатление. Това негово първо впечатление беше дори очарователно. Изведнъж някак му се стори, че всички тези хора са родени, за да бъдат заедно, че уепанчини няма днес никаква вечер, и никакви поканени гости, а всички тези хора са най-близки, при които той се връща сега, след кратка раздяла като отдавнашен техен предан приятел и самишленик. Очарованието от изящните им маниери, от тяхната простота и привидна сърдечност бяха за него почти вълшебни. И през ум не можеше да му мине, че искреност, благородство, остроумие, силно чувство за собствено достоинство. Всичко това е, може би, само великолепна художествена постановка. В своето мнозинство гостите бяха дори, въпреки внушителната им външност, доста празни хора, самодоволството на които, впрочем, им пречеше да си дадат сметка, че много от техните хубави качества са само лустро, за което те нямат никаква заслуга, защото са го получили несъзнателно или по наследство. Под очарованието на своето първо впечатление, князът не искаше дори да подозира това. Той виждаше, например, че този старец, този важен съновник, който би могъл да му бъде дядо, дори спира да говори, за да изслуша един толкова млад и неопитен човек като него. И той не само го изслушва, но изглежда, че цени неговото мнение. Така любезен е с него, така искрено добродушен, а пък те са чужди един на друг и се виждат едва за първи път. Може би тъкмо тази изтънчена вежливост подействува най-вече на горещата и впечатлителна натура на княза може би пък и предварително бе дошъл до едно състояние, което го предразполагаше към оптимизъм. Ала всички тези хора, макар и приятели естествено на домакините и помежду си, далеч не бяха толкова големи приятели, нито на домакините, нито помежду си, за каквито ги сметна князът, щом го представиха и запознаха с тях. Тук имаше хора, които никога и за нищо на света не биха признали, че е панчини също годе равни на тях имаше дори хора, които силно се мразеха. Старата Белоконска цял живот бе презирала жената на стария сановник, а тя пък на свой ред никак не обичаше ли съвета Прокофиевна. Този сановник, мъжът и който неизвестно защо, беше покровител на епанчини от най-ранната им младост и тази вечер заемаше от тях председателското място, се радваше на такава грамадна почет пред Иван Фьодорович, че в негово присъствие генералът не можеше да изпитва нищо друго, освен благоговение и страх, и дори искрено би се презирал, ако дори само за момент би сметнал, че е равен нему и че той не е Юпитер Олимпийски. Тук имаше и хора, които не бяха се виждали от години и не изпитваха помежду си нищо друго, освен равнодушие, ако не и отвращение. Но така се срещаха сега, сякаш едва вчера са били заедно в най-приятелска и понятна компания. Впрочем, нямаше много гости. Освен Белоконская и стария сановник, който беше наистина важна личност, освен съпругата му, тук беше, първо, един много солиден военен генерал, барон или граф, с немско име. Този извънредно мълчалив човек минаваше за отличен познавач на държавните работи и едва ли не за учен, един от онези администратори-олимпийци, които познават всичко, освен самата Русия – човек, който всеки пет години казва по едно, забележително по своята дълбочина и е изречение, и то такова, че непременно става поговорка и стига до ушите дори на най-високо поставени личности. Един от онези началствуващи чиновници, които обикновено след извънредно продължителна, дори за чудене, служба умират с големи чинове на прекрасни постове и с много пари, макар и да не са вършили в живота си големи подвизи, и дори да се изпитвали известна враждебност към тях. Този генерал беше пряк началник на Иван Фьодорович в службата, който, поради това, че имаше горещо признателно сърце и дори някакво особено честолюбие, също го смяташе за свой благодетел. Макар, че той съвсем не се смяташе за благодетел на Иван Фьодорович, държеше се към него съвсем равнодушно и въпреки, че приемаше на драго сърце разните му услуги, веднага би го заменил с друг чиновник, ако това се наложеше от някои съображения, па били те и не толкова висши. Между гостите беше и един възрастен важен господин, който минаваше дори за роднина на Лисавета Прокофиевна, макар че това не беше вярно. Той произлизаше от добър род, беше богат и имаше завиден чин и положение, як и набит, с цъфтящо здраве и голям бърборко, той дори бе известен като недоволен човек, макар и впрочем в най-позволения смисъл на думата, и дори злъчен, но и тая черта в него беше приятна. Имаше маниерите на английски аристократ и вкусовете на англичанин. По въпроса, например, за кървавите ростбифи, за конските хамути, за лакеите и прочее. Той беше голям приятел на съновника, забавляваше го и освен това, кой знае защо, Лисавета Прокофиевна си беше турила в ума странната мисъл, че този възрастен господин, доста лекомислен и до някъде любител на женския пол. Изведнъж ще се сети един ден да ощастливи Александра, като и поиска ръката. След тези най-знатни и най-солидни гости идеше една група от по-млади хора, които, впрочем, също блестяха с изящните си качества. Освен княз Шече и Евгений Павлович към тази група се числеше и известният очарователен княз Н, някогашен преластител и победител на женските сърца из цяла Европа. На около 45 години, вече, той все още имаше прекрасна външност и умееше чудесно да разказва. Макар, че благосъстоянието му беше малко разклатено, той беше запазил навика си да живее повечето в чужбина. Най-после следваше една трета група хора, които съставляваха особена група и сами по себе си не принадлежаха към затворения кръг, на обществото, на които можеш да срещнеш понякога, както и самите епанчини в този затворен кръг. Водени от известен такт, прият от тях за правило, епанчини обичаха в редките случаи, когато канеха гости да смесват висшето общество с хора от по-средна ръка, с избрани представители на средната класа. Епанчини получаваха дори похвала за това и за тях казваха, че си знаят мястото и са хора с такт. А те се гордееха с тая преценка. Един от представителите на тая средна ръка хора беше тази вечер един инженер, сранг полковник, сериозен човек и твърде близък приятел на княз Шече, който го бе въвел у епанчини. Той беше впрочем мълчалив между хората и носеше на показалеца на дясната си ръка голям и тежък пръстен, по всяка вероятност царска награда. Тук имаше най-сетне и един поет-литератор от немски происход, но руски поет. Той беше на около 38 години и имаше напълно прилични обноски, така че без всякакъв страх можеше да бъде въведен в доброто общество. Той имаше прилична външност, макар и малко антипатична. Обличаше се безукорно. Принадлежеше към едно от най-буржуазните, но и най-почтени немски семейства. Знаеше да използва обстоятелствата, да печели покровителството на високопоставени личности и да запази тяхната благосклонност. Някога той бе превел от немски в стихове някакво значително съчинение на някакъв значителен германски поет. Умееше да се хвали с приятелството си с един прочут руски поет, сега покойник. Има цяла една категория писатели, които необикновено много обичат да изтъкват в печата приятелството си с велики, но умрели автори въведен беше наскоро оепанчини от жената на стария съновник. Тази дама минаваше за покровителка на литераторите и учените и наистина бе издействовала дори пенсия на един-двама писатели чрез посредничеството на високопоставени личности, пред които имаше влияние. А известно влияние тя все пак имаше. Някогашна красавица, тя беше сега на около 45 години, ще рече, много млада за един такъв старец като мъжа си, и още имаше манията да се гизди прекалено, както е присъщо на много дами на нейната възраст. Нямаше голям ум, а познанията и по литература бяха доста съмнителни, но покровителството на литератори беше за нея от същия род мания, както и да се облича на труфено. Посвещаваха и много съчинения и преводи. С нейно позволение, двама-трима писатели бяха обнародвали писма, които бяха писали до нея по много важни въпроси. И ето, че цялото това общество, князът взе за най-чиста монета, за най-чисто злато без примес. Впрочем, всички тези хора бяха тая вечер, като че ли нарочно в най-приятно настроение и много доволни от себе си. Всички до един знаеха, че правят голяма чест на епанчини със своето посещение. Но ови князът дори не подозираше такива тънкости. И на ум не му идваше, например, че е панчини, които възнамеряваха да направят такава важна крачка, да решат съдбата на дъщеря си, не биха посмели да не покажат него, княз Лев Николаевич, на стария съновник, признат покровител на тяхното семейство. А този стар съновник, който би посрещнал с най-голямо спокойствие известието, дори за най-ужасното нещастие, сполетяло е панчини, непременно щеше да се обиди, ако те сгодят дъщеря си, без да се посъветват с него и, така да се каже, без да го питат. Княз Ен, този мил, този безспорно остроумен и толкова чистосърдечен човек беше дълбоко убеден, че неговото явяване тази нощ в салона на Епанчини може да се сравни горе-долу с изгрева на слънцето. Той ги смяташе за безкрайно по-долу от себе си и тъкмо тази наивна и благородна мисъл пораждаше у него чудно милата му непринуденост и благосклонност към същите тези Епанчини. Той знаеше много добре, че непременно трябва да разкаже тази вечер нещо, за да очарова компанията и се готвеше за това дори с известно вдъхновение. След като изслуша после разказа му, княз Лев Николаевич разбра, че никога не бе чувал нищо подобно на този блестящ хумор и ага тази прекрасна веселост и наивност, почти трогателна в устата на такъв дон Жуан като князен. А да знаеше само колко стара и изтъркана е тази история, колко заучена наизуст, овехтяла и умръзнала е тя във всички салони и единствено у наивните епанчени можеше да мине за нещо ново, за блестяща и искрена импровизация на един очарователен и прекрасен човек. Даже най-после и немското поетче, макар и да се държеше извънредно любезно и скромно, не беше по-малко склонно да смята, че присъствието му прави чест на този дом. Ала князът не виждаше нито опаката, нито скритата причина на нещата. Тази беда не беше предвидена от Аглая. Самата тя беше чудно хубава тази вечер. И трите девойки бяха добре облечени, макар и не много разкошно, а прическите им бяха някак необичайни. Аглая бе седнала до Евгений Павлович и приказваше и се шегуваше с него извънредно приятелски. Той се държеше малко по-сериозно от друг път, също може би от уважение към сановниците. Впрочем, той беше отдавна известен в обществото. Макар и млад, минаваше вече там за свой човек. Той дойде тази вечер с креп на шапката си и Белоконска я го похвали за този креп. При подобни обстоятелства, друг светски човек може би не би си турил креп за такъв войчо. Лисавета Прокофиевна също изказа задоволството си, но общо взето беше някак особено огрижена. Князът забеляза, че Аглая е го погледна един-два пъти внимателно и като че ли остана доволна от него. Малко по малко сърцето му почна да прелива от щастие. Предишните му фантастични мисли и страхове, след разговора с Лебедев, му се струваха сега при внезапните, но чести припомняния като неосъществим, невероятен и дори смешен сън. И без това от ДЕВЕ и през целия ден най-скъпото му, макар и несъзнателно желание и влечение, беше да покаже, че не е имало защо да вярва на този сън. Той приказваше малко, и то се ограничаваше да отговаря на въпросите. Най-после съвсем млъкна, просто седеше и непрекъснато слушаше, но явно бе, че се топеше от наслада. Малко по малко в него самия се зараждаше нещо като вдъхновение, готово да избухне при първия случай. Но той взе думата случайно, за да отговори на един въпрос и изглежда без никакви особени намерения. Седмо римско, докато той съзерцаваше блажено Аглая, заприказвала се весело с княз Н. и Севгений Павлович, възрастният господин англоман, който занимаваше сановника в другия ъгъл и оживено му разправяше нещо, изведнъж спомена името на Николай Андреевич Павлищев. Князът бързо се извърна към тях и се вслуша. Ставаше дума за новите наредби и за някакви безредици в помещическите имения в Скагоберния. В разказа на англомана сигурно имаше и нещо забавно, защото старчето почна най-после да се смее, като слушаше как разпалено се гневи събеседникът му. Той разправяше плавно и провлачвайки някак сприхаво думите си, като натъртваше мекогласните букви, защо се видял принуден и то тък му при сегашните наредби да продаде на половин цена едно свое великолепно имение в тази губерния, без дори да има голяма нужда от пари и в същото време да запази друго разорено имение, което му носи загуби, и за което води дело и дори има допълнителни разноски. За да избягна още един процес за земята, която ми се падаше от Павлищев, аз се отказах от наследството. Още едно-две такива наследства и току виж, че съм се разорил. Там ми се падаха, впрочем, три хиляди десетини чудесна земя. Иван Фьодорович бе забелязал с какво голямо внимание князът слуша този разговор и като се намери случайно до него, каза му полугласно. Слушай, Иван Петрович е роднина на покойния Николай Андреевич Павлищев. Ти нали търсеше, струва ми се роднините му. До този момент той забавляваше своя шеф-генерала, но отдавна вече бе забелязал, че Лев Николаевич се е някак особено усамотил и почна да се безпокои. Прииска му се да го въвлече до някъде в разговора и така за втори път да го представи и препоръча на високопоставените личности. Лев Николаевич е възпитаник на Николай Андреич Павлищев след смъртта на своите родители, вметна той, като срещна погледа на Иван Петрович. Много ми е приятно, забеляза той, и дори много добре ви помня. Когато преди малко Иван Фиодорич ни запозна, аз веднага ви познах, даже по лицето. Малко сте се изменили наистина, макар че аз съм ви виждал само като дете, 10-11 годишен бяхте. Останало ми е нещо от вашите черти в паметта – «Вие ме знаете като дете», попита князът с някакво особено очудване. «О, от дълго време, още», продължи Иван Петрович. Това беше в Златоверхово, дето живеехте тогава у мои братовчетки. Едно време доста често наминавах там. «Не си ли спомняте за мене? Нищо чудно, че не ме помните. Вие бяхте тогава, болен от някаква болест. Веднъж дори се смаях, като ви видях. Нищо не си спомням, с жар потвърди князът. Иван Петрович прибави много спокойно за обяснение, още няколко думи, които изненадаха и развълнуваха княза, двете стари муми, роднини на покойния павлищев, които живеели в имението му в Златоверхово и на които бил поверен князът за възпитание. Били в същото време братовчетки на Иван Петрович. Както всички, така и Иван Петрович не можа да даде почти никакви обяснения защо Павлищев се е грижил толкова много за своя питомец малкия княз. Пък и не ми е идвало на ум тогава да се заинтересувам за това. Ала все пак излезе, че той има чудесна памет, защото си припомни дори колко строга е била към малкия си възпитаник, по-възрастната братовчетка Марфа Никитишна, до там, че веднъж се поскарах с нея заради вас за нейната система на възпитание, защото да биеш постоянно едно болно момче, това е, съгласете се сам. И, напротив, колко нежна била към него по-младата братовчетка Наталия Никитишна. И двете са сега. Обясни той по-нататък. В Ска губерния, дето наследиха от Павлищев едно много хубаво малко имение. Не знам само живи ли са още. Марфа Никитишна искаше, струва ми се, да постъпи в манастир. Впрочем, не твърдя. Може би съм чул за някого други го. Да, чух такова нещо напоследък за жената на един доктор. Князът изслуша тези думи с блеснали от възторг и умиление очи. На свой ред той заяви с необикновен жар, че никога няма да си прости, дето 6 месеца е пътувал във вътрешността на страната и не е намерил случай да отиде да навести бившите си възпитателки. Всеки ден исках да го направя и все нещо ми попречваше. Но сега се заричам. На всяка цена – да отида поне в Ска губерния. Значи, вие познавате Наталия Никитишна. Каква прекрасна, каква праведна душа. Но и Марфа Никитишна, извинете, но вие струва ми се грешите за Марфа Никитишна. Тя беше строга, ала, как да не загубиш търпение, с такъв идиот, какъвто бях тогава, хихи. -хи. Та аз бях тогава пълен идиот, вие няма да повярвате, ха-ха. Впрочем, Впрочем, вие сте ме виждали тогава и... Но как аз не ви помня, кажете, моля ви се. Значи, вие, ах, Боже мой, нима наистина сте роднина на Николай Андреич Павлищев. Уверявам ви. Усмихна се Иван Петрович, като разглеждаше княза. О, аз съвсем не исках да кажа, че... Се съмнявам. И най-после може ли човек да се съмнява в това? Хе-хе, ако ще би и най-малко. Тоест, даже ако ще би и най-малко. Хе-хе! Исках да кажа само, че покойният Николай Андреич Павлищев беше толкова великолепен човек. Страшно великодушен човек наистина. Уверявам ви. Прекрасното сърце на княза го караше не да се задъхва, а просто, така да се каже, да се задавя, както се изрази на другия ден сутринта, Аделаида в разговор с годеника си княз Шече. Ах, Боже мой! Разсмя се Иван Петрович. Защо аз да не мога да бъда роднина дори на един толкова великодушен човек? Ах, Боже мой! извика князът, като все повече и повече се смущаваше, бързаше и се въодушевяваше. Аз пак казах една глупост, но това трябваше да стане. Защото аз, аз, аз пак не казах това, което трябваше. Пък и какво представлявам аз сега, питам ви, в сравнение с такива интереси. С такива огромни интереси и в сравнение с един толкова великодушен човек. Защото, Бога ми, той беше най-великодушният човек, нали? Нали? Князът цял трепереше. Защо той изведнъж толкова се разтревожи? Защо съвсем ни в клин, ни в ръкав изпадна в такъв мил възторг? Явно не са размерен с предмета на разговора. Мъчно би било да се обясни. Но той беше в този момент в такова душевно състояние, че едва ли не изпитваше чувството на най-гореща, и сантиментална благодарност, без да знае нито за какво, нито към кого, може би към Иван Петрович, а може би изобщо към всички гости. Той плуваше в щастие. Най-после Иван Петрович почна да втренчва погледа си в него. Гледаше го втренчено също и сановникът. Белоконска я е впери гневен поглед в княза и стисна усни. Княз Н. Евгений Павлович, княз Шече, девойките всички бяха спрели да приказват и слушаха. Агла изглеждаше оплашена, а Лисавета Прокофиевна просто си беше глътнала езика. Чудни хора бяха майката и дъщерите й. Нали те се съвещаваха и решиха, че най-добре е князът да мълчи през цялата вечер. А веднага се разтревожиха, щом го видяха седнал в един ъгъл съвсем сам и напълно доволен от съдбата си. Александра вече мислеше да прекоси цялата стая, за да отиде предпазливо при него – и да се присъедини към тяхната компания, т.е. дето беше и княз Н, близо до Белоконская. А ето, щом князът се разприказва, те още повече се разтревожиха. Имате право, той беше великолепен човек, каза многозначително Иван Петрович, вече без да се смее. Да, да, прекрасен човек. Прекрасен и достоен, прибави той след кратко мълчание. Може да се каже, дори достоен за всяко уважение. Додаде той още по-много значително след една нова пауза. И, и много приятно ми е да констатирам, че от ваша страна. Не беше ли същият този Павлищев, с когато се случи някаква странна история? Сабата, сабата, забравих с кой само че тогава се вдигна голям шум, каза сановникът, като се мъчеше да си припомни. Сабата Гуру, един язуит, припомни Иван Петрович. Да, това са то нашите великолепни и достойни хора. Защото все пак той беше от добър род, състоятелен, камерхер и ако, беше останал на служба. Но ето, напуска изведнъж службата си, изкъсва с всичко, за да приеме католицизма и да стане езуит, и то едва ли не е открито, с някакъв възторг. Право да си кажем, на време умря. Да! Всички го казваха тогава. Князът беше извън себе си Павлищев. Павлищев приел католицизма. Това е невъзможно, извика той ужасен. Как невъзможно, извъфли важно Иван Петрович. Това е вече силно казано, скъпи княже, и вие ще се съгласите. Впрочем, вие цените толкова много покойния. Наистина той беше много добър човек и тък му на това аз отдавам най-вече успеха на тази хитра лисица Гуро. Но мене попитайте мене, какви грижи и неприятности имах после във връзка с тая работа. И то точно с този същия гуру. Представете си, обърна се той изведнъж към старчето. Те искаха дори да предявят претенции по завещанието и аз трябваше да прибягна към най-енергични мерки, за да ги поставя на мястото им. Защото те знаят какво правят. Удивителни хора. Но слава богу, това ставаше в Москва. Аз веднага се обърнах към графа и ние веднага ги турихме на мястото. Няма да повярвате колко ме огорчихте и смаяхте, извика пак князът. Съжалявам. Но всъщност всичко това не беше сериозно и щеше да свърши както винаги с нищо. Миналото лято. Обърна се той пак към старчето. Графиня къ също се оттеглила, казват, в някакъв католически манастир в чужбина. Нашите хора, изглежда, не могат да устоят, щом попаднат под влиянието на тези. Хитреци, особено в чужбина. Всичко това иде, мисля аз, от нашата умора, важно и свъфли старчето. И после тези хора имат един начин на проповядване толкова. Изящен, особен и знаят да плашат. И мене ме оплашиха в 32-а година в Виена. Уверявам ви. Само, че аз не се поддадох и им избягах. Ха-ха! Чувала съм, драги, че ти тогава си избягал от Виена в Париж с хубавата графиня Левицкая, напуснал си ней езуита, службата си, намеси се неочаквано белоконская. Добре, де нали ли езуита, все пак причината беше езуитът. Възрази старчето, като се засмя при приятния спомен. Вие май сте много религиозен, нещо, което рядко се среща сега у младите хора. Обърна се той любезно към княз Лев Николаевич който слушаше с зяпнала уста и все още смаян. Ясно бе, че старчето искаше да опознае повече княза. По известни причини беше почнал да се интересува много за него. Павлищев беше светъл ум и християнин, истински християнин, каза изведнъж князът. Как е могъл тогава да приеме една вяра, не християнска, защото католицизмът не е християнска вяра. Прибави той с блеснали очи и гледайки пред себе си, Секаш искаше да обгърне с погледа си всички в купом. О, това е вече много. Измърмори старчето и погледна очудено Иван Фьодорович. Но как така католицизмът не е християнска вяра? Попита Иван Петрович, като се извърне на стола. Ами каква е? Преди всичко не е християнска вяра. Повтори князът е извънредно развълнуван и съвсем рязко. Това първо, а второ, римският католицизъм според мене е дори по-лош от самия атеизъм. Да, това е моето мнение. Атеизмът само проповядва нищото, а католицизмът отива по-далеч. Проповядва един Христос, който той е обезобразил, оклеветил и поругал. Един Христос, не отговарящ на истината. Той проповядва антихриста, кълнави се, уверявам ви. От дълго време това е моето лично убеждение и то ме кара да страдам. Римският католицизъм вярва, че църквата не може да се задържи на земята, без да упражнява световна политическа власт, и крещи «Нон посумус» – звезда, според мен е римският католицизъм, дори не е вяра, а истинско продължение на Западната Римска империя. И в него всичко е подчинено на тази мисъл, като се почне от вярата. Папата си е присвоил една територия, един земен престол и е хванал меча. И от тогава все така си върви, само дето към меча са прибавили лъжата, лукавството, измамата, фанатизма, суеверието, злодейството, играли са си с най-светите, най-чистите, най-наивните, най-пламенните чувства на народа, всичко-всичко са разменяли срещу пари, срещу мизерната земна власт. А това не е ли антихристово учение и как да не произлезе от тях атеизмът? Атеизмът е произлязал от тях, от самия римски католицизъм. Атеизмът е започнал преди всичко от тях самите. Можеха ли те да вярват в самите себе си? Той се е укрепил от отвращение към тях. Той е рожба на техните лъжи и на духовното им бесилие. Атеизмът. У нас безверието се среща още само сред отделни съсловия, загубили корена си, както великолепно се изрази неотдавна Евгений Павлович. А там, в Европа, грамадни маси от самия народ започват вече да не вярват. По-рано от невежество и лъжа а сега вече от фанатизъм, от омраза към църквата и християнството. Звезда нон посумус. Не можем. Отговор, приписван в деяния на апостолите на апостолите Петър и Йоанн, на които книжниците искали да забранят проповедта им, ГЛ 4, страница 19-20. Тези думи се употребяват като традиционна формула в папските послания. Князът се спря да си поеме дъх. Той говореше ужасно бързо. Беше бледен и се задъхваше. Всички се споглеждаха. Ала най-после старчето искрено се разсмя. Княз Ен извади лурнета си и втренчено го разглеждаше. Немският поет изпълзя от тъгъла и се приближи до масата, като се усмихваше зловещо. Вие много пре, увели чавате, каза провлечено Иван Петрович, с вид на малко отекчен и дори срамуващ се човек тамошната църква също има представители, достойни за всяко уважение и добро детелни. Никога не съм говорил за отделни представители на църквата. Говорих за римския католицизъм, в неговата същност, за Рим. Нима може църквата да изчезне напълно? Никога не съм казвал това. Съгласен съм, но всичко това е известно и дори е излишно да се приказва на тая тема. Освен това, то е от областта на богословието. О не, о не! не е само от областта на богословието, уверявам ви, че не е. Това ни засяга много по-отблизо, отколкото мислите. Тък му там е и цялата наша грешка. Не можем да видим още, че този въпрос не е изключително само богословски. Ами ето и социализмът е рожба на католицизма и неговата същност. Като брат му атеизма и той е произлязал от отчаянието и представлява морална реакция срещу католицизма. Има за цел да замести моралната власт, която религията е загубила, за да отоли духовната жажда на изжаднялото човечество и да го спаси, но не с Христа, а пак с насилието. Както при католицизма, това е също свобода чрез насилие, обединение чрез меч и кръв. Не смей да вярваш в Бога, не смей да имаш собственост, не смей да имаш личност, фратерни толло морд звезда, си цената на 2 милиона глави. Казано е, ще ги познаете по делата им. И не дейте мисли, че това е било все така невинно и без опасност за нас. О, ние трябва да противодействуваме, и то по-скоро, по-скоро трябва нашият Христос, който ние сме запазили, когато те дори не са познали, да възсияе и да даде отпор на Запада. Ние трябва сега да се изправим срещу тях, но не за да захапем робски въдицата на езуитите а за да им занесем нашата руска цивилизация. И нека не разправят у нас, че те знаели да проповядват изящно, както каза преди малко някой. Звезда, братство или смърт. Но позволете, позволете, възрази много неспокойно Иван Петрович, като се озърташе наоколо и дори почваше да се плаши. Всичките ваши мисли са, разбира се, похвални и пълни с патриотизъм. Но всичко това е до нема и къде преувеличено и по-добре е дори да не говорим за това. Не, не е преувеличено, по-скоро е умалено. Именно умалено, защото аз съм немощен да изразя цялата си мисъл, но, ах, позволете, князът млъкна. Неподвижен върху стола, с вдигната глава, той гледаше Иван Петрович с пламнал поглед. Струва ми се, че вие взехте много трагично случая с вашия благодетел. Забеляза любезно старчето, без да губи спокойствие. Вие сте крайно възбуден. Може би, защото сте се усамотили. Ако поживеете повече с хората, а обществото, надявам се, ще ви приеме с радост като забележителен млад човек, вашето въодушевление, разбира се, ще стихне и вие ще видите, че всичко това е много по-просто. Освен това, тези случаи са толкова редки и са последица според мене до някъде от нашето пресищане, а до някъде от отекчение. Да, тък му така е, извика князът. Великолепна мисъл, Тъкмо от отекчение, от нашето отекчение, не от пресищане, а, напротив, от жажда, не от пресищане. Тук вие се лъжете. Не само от жажда, а дори от възпаление, от трескава жажда. И, и не мислете, че то се среща толкова рядко, че можем просто да се смеем. Извинете, трябва да знаем да предчувствуваме. Нашите хора, щом се доберат или смятат, че са се добрали до брега, толкова много се зарадват, че веднага стигат до крайности. Защо е това? Ето вие се чудите на Павлищев, всичко приписвате на неговата лудост или доброта. Но това не е така и не само нас, а цяла Европа очудва при подобни случаи пламенната руска душа. Мине ли някой русин в католицизма, непременно ще стане язуит, и то от най-потайните. Стане ли атеист, непременно ще почне да иска да се изкорени вярата в Бога чрез насилие, т.е. и чрез меч. Отде иде това? Отде е това ненадейно изтъпление? Нима не знаете? От това, че той е намерил ново отечество, каквото тук е пропуснал да види и се е зарадвал. Намерил е бряг, земя и се е спуснал да я целува. Не само от суета, не само от долното чувство на суета русите стават атеисти и езуити, а от душевна мъка, от душевна жажда, от тъга по нещо по-възвишено, по здрав бряг, по родина, в която са престанали да вярват, защото никога не са я познавали. Русите стават много лесно атеисти, по-лесно от всички други на света. И те не стават просто атеисти, а непременно ще повярват в атеизма, сякаш това е нова вяра, без дори да забележат, че са повярвали в нищото. Толкова е силна жаждата ни да вярваме. Който няма почва под краката си, той няма вече и Бог, тази мисъл не е моя. Каза ми е един търговец, старообрядец, с когато се срещнах през време на пътуването си. Наистина това не е точно неговият израз. Той каза, който се е отрекал от родната си земя, той се е отрекал и от Бога, като помислиш само, че у нас са се намирали много образовани хора, които са се увличали дори по хлистовството. А всъщност, защо хлистовците звезда да са по-лоши от нихилистите... Иезуитите, атеистите. Възможно е даже учението им да е по-дълбоко. Но ето докъде е стигала мъката. Покажете на жадните и запалени спътници на Колумб, бреговете на новия свят, открийте на руси на руския свят, позволете му да намери това злато, това съкровище, което стои скрито от него в земята. Покажете му бъдещото обновяване на цялото човечество и неговото възкресение, което може би ще дойде само от руската мисъл, от руския Бог и от руския Христос и ще видите какъв изполин могъщ и справедлив, мъдър и кротък. Ще израсне пред смаяния свят, смаян и изплашен, защото те чакат от нас само меч, меч и насилие, защото, съдейки по себе си, те не могат да ни видят в мисълта си другояче, освен като варвари. Така е било до днес и така ще бъде все повече за напред. И звезда последователи на хлистовството или хлистовщината една от мистическите християнски секти в царска Русия. Бележка на преводача, но в този момент стана нещо, което прекъсна речта на оратора по най-неочакван начин. Цялата тази трескава тирада, целият този поток от страстни и неспокойни думи и възторжени мисли, които сякаш се блъскаха в някакво безредие и се надпреварваха една друга, всичко това беше признак за едно особено опасно душевно състояние у младия човек, който се беше разгорещил така внезапно и без никакъв повод. Всички присъствуващи, които познаваха княза, се чудеха боязливо, а някои дори засрамено на неговото избухване, което така малко хармонираше с постоянната му и даже плаха сдържаност. Средкия му и е особен такт в някои случаи и с инстинктивния му усет към най-голямо благоприличие. Не можеха да разберат защо стана така причината не можеше да бъде това, което научи за Павлищев. В дамския ъгъл го смятаха за полудял, а Белоконска я призна по-късно, че още една минута да траела тази сцена, тя щяла да побегне. Старчетата почти се същисаха от първия миг на смайването си. Генералът-началник гледаше недоволно и строго от стола си. Полковникът-инженер седеше като закован. Немчето дори побледня, но все още се усмихваше с фалшивата си усмивка, като поглеждаше другите, за да види как те ще реагират. Впрочем, всичко това и целият този скандал можеше да свърши по най-обикновен и естествен начин, може би дори в една минута. Иван Фьодорович, който бе извънредно очуден, но се съвзе по-рано от другите, няколко пъти вече бе опитал да спре княза. Но тъй като не успя, сега тръгна към него, твърдо решен да стори това. Още една минута. И ако станеше необходимо, той щеше може би да се реши да изведе приятелски княза под предлог, че е болен, което може би беше наистина вярно и в което, впрочем, той беше напълно убеден. Но нещата се извъртяха другояче. Още с влизането си в салона, князът седна колкото се може по-далеч от китайската ваза, с която Аглая го беше толкова много наплашила. Кой можеше да повярва, че след вчерашните думи на Аглая в него, се беше загнездило някакво непреодолимо убеждение, някакво странно и невероятно предчувствие, че непременно ще счупи още на другия ден тази ваза, колкото и да гледа да бъде на страна от нея и да се мъчи да избегне нещастието, но ето какво се случи. През цялата вечер други силни и радостни впечатления постепенно почнаха да нахлуват в душата му. Ние говорихме вече за тях. Той забрави предчувствието си когато чуда споменават името на Павлищев и Иван Фьодорович го заведе при Иван Петрович, за да му го представи отново, той се приближи до масата и седна в едно кресло тъкмо до грамадната прекрасна китайска ваза, сложена върху един пиедестал на височина, почти с лакътя му и малко зад него. В момента, когато произнесе последните си думи, той стана изведнъж от мястото си, махна непредпазливо с ръка, мръдна някак рамото си и... Избухна общ вик. Вазата се разклати, отначало като че се колебаеше дали да падне върху главата на едно от старчетата, но изведнъж се наклони на обратната страна, дето се намираше немчето, което бе отскочило ужасено и се строполи на пода. Трясък, вик, скъпоценни парченца, разпилени по килима, оплаха, смайване. А какво ставаше с княза, е мъчно и почти излишно да описваме. Ала не можем да не споменем за едно странно чувство, което го порази тъкмо в този миг и на часа се избистри за него сред всички други смътни и странни чувства. Това, което го порази най-вече, не беше срамът, скандалът, страхът или внезапността на случилото се, а сбъдналото се пророчество. Той не можеше да си обясни какво толкова поразително имаше в тази мисъл. Чувстваше само, че тя го беше поразила в сърцето, и го изпълваше с почти мистически страх. Още един миг, и сякаш всичко пред него се разшири, ужасът отстъпи място на светлина и радост, на възторг. Той губеше вече дъхи, но мигът отлетя. Слава Богу, не беше това. Той си пое дъх и се огледа наоколо. Дълго време той като че ли нямаше съзнание за бъркотията, която кипеше около него, или по-скоро разбираше и виждаше много добре всичко, но стоеше някак съвсем настрана. Без да взема участие в нищо, точно като невидимото лице в приказката. Което се е вмъкнало в стаята и наблюдава непознати, но интересни за него хора. Той виждаше как събират парченцата, чуваше припрените разговори, забеляза аглая, която беше бледа, и го гледаше странно, много странно. В очите й не личеше никаква омраза, никакъв гняв. Тя го гледаше оплашено, но така съчувствено докато към другите мяташе святкащи погледи. Сладка болка изведнъж изпълни сърцето му. Най-после той забеляза очудено, че всички са седнали и дори се смеят. Сякаш нищо не беше се случило. Мина още един миг и смехът се засили. Смееха се вече на него. Задето беше като онемял, ала смееха се приятелски, весело. Мнозина му заговаряха и му казваха много любезни думи. Най-вече ли съвета Прокофиевна – която засмяно му казваше нещо много, много хубаво. Изведнъж той усети, че Иван Фьодорович го тупа приятелски по рамото. Иван Петрович също се смееше. Ало още по-добро, още по-приятно и симпатично беше старчето. То хвана княза за ръката и като я стискаше нежно и леко я потупваше с дланта на другата си ръка, увещаваше го да се съвземе, сякаш той беше малко, изплашено момче. Жест – който се хареса много на княза. Най-после то го настани до себе си. Князът го гледаше радостно в лицето и то толкова много му харесваше, че той едва си поемаше дъха и все още нямаше сили да каже нито дума. Как? Избъбри той най-после. Вие наистина ми прощавате? И, вие ли, Лисавета Прокофиевна? Смехът се засили. В очите на княза се появиха сълзи. Той не вярваше на себе си и беше възхитен. Разбира се, вазата беше прекрасна. Зная я е тук от 15 на, на години, да, от 15. Започна Иван Петрович. Това да е бедата, и на човека му идва краят. А ние за едно глинено гърнели ще се ядосваме. Каза високо ли съвета прокофиевна. Наистина ли толкова много се оплаши, Лев Николаич? Прибави тя дори със страх. Стига, миличък, стига! Ти наистина ме плашиш. И вие ми прощавате всичко не само за вазата, а всичко, понечи да стане князът, но старчето го хвана пак за ръката. Той не искаше да го изпуща. Си Астейт Ти Ар Ес Ет Си Ти Звезда, пошепна той през масата на Иван Петрович, впрочем доста високо. Князът може би чу. Звезда това е твърде интересно и твърде сериозно. Значи, не оскърбих никого от вас, няма да повярвате колко щастлив ме прави тази мисъл. Впрочем, не може да бъде другояче. Нима бих могъл да оскърбя тук когото и да било? Аз бих ви оскърбил, просто ако помисля за такова нещо. Успокойте се, приятелю, вие преувеличавате. Съвсем няма защо да благодарите толкова. Това чувство е прекрасно, но е пресилено. Аз не ви благодаря, аз само. Ви се възхищавам. Щастлив съм, като ви гледам. Може би се изразявам глупаво, но аз трябва да говоря, трябва да се обясня, ако щете дори от уважение към самия себе си. Всичките му движения бяха резки и издаваха смущение и треска. Твърде възможно, бе, че думите му не изразяваха винаги това, което искаше да каже. Питаше сякаш с погледа си, може ли да говори. Очите му се спряха върху Белоконская. Нищо, драги, продължавай, продължавай, само не се запахтявай, забеляза тя. Ти преди малко почна да се запахтяваш и ето докъде стигна. А говори си, без да се боиш. Тези господа са виждали и по-големи оригинали от тебе. Няма да ги очудиш. Пък и ти не говориш Бог знае какви мъдрости. Само дето счупи вазата и ни изплаши. Князът я изслуша усмихнат. Значи, вие... Обърна се той изведнъж към старчето. Значи, вие сте спасили преди три месеца от заточение студента Подкумов и чиновника Швабрин.